Добро утро! Денят започва точно в 6. Аз съм Кристина Христова, а Юлия Наева, Владимир Ковачев и Иво Бързаков също са тук, за да ви събудим с усмивки и с пожелания за успешен ден. Останете с нас в следващите 3 часа. Обещаваме и днес от нас да разберете новините. Първи в ефира ще ви кажем всичко важно по света и у нас. Вицепремиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов ще бъде мой гост в минутите след 8. Какво още сме ви приготвили в предаването, ще ви кажем след малко. Сега Юлия ще ни каже и новините в тази сутрин. Здравейте и от мен. Традиционно ние ще започнем с актуална информация за разпространението на коронавирус по света и у нас. В нашата страна остава висок процент на заразени. Близо 40 на 100 са новите случаи на COVID-19 в страната. А пък и днес е четвъртък. В 10 започва брифинга на щаба, така че очакваме актуална информация и малко по-късно, така че той може да бъде проследен и в ефира ни. Извън темата COVID, Националния съвет за тристранно сътрудничество ще заседава онлайн, като една от темите, които ще бъдат обсъдени, е минималната работна заплата да бъде вдигната от 610 на 650 лева, но какво още сме подготвили с Галя Караиванова след малко. Надяваме се, че поне по тази тема няма да има изненади и вече е решено това да се случи, въпреки че виждаме, че някои неща се променят в движение с бюджета за до година. Ще коментираме един матч на националите вчера и неговия нулев резултат, така ли? Последния за тази година, да. България изпада в дивизия С на Лига на нациите, след като не успя да спечели победата в гостуването на Република Ирландия. Завършиха двата тима 0 на 0, но може да си кажем поредното безлично представяне на нашия тим. За съжаление. Да си пожелаваме една по-добра следваща година, поне за националния отбор и за нас като фенове. А какво ще бъде времето днес, Влади? Добро утро. Предимно облачно в повечето райони ще се задържи времето днес. В близките часове ще превалява на места в югоизточните райони. След обяд обаче валежи почти не се очакват. В близките дни обаче предстои така съществено захлаждане. Ще разберем и подробности в прогнозата. Ноември вече наистина напомня за себе си и за това, че идва зима в крайна сметка. Денят започва. Бъдете с нас до 9. Сега вижте първите за деня новини по света и у нас. Четвъртък сутрин в денят започва. Защо България блокира Република Северна Македония по пътя и към Европейския съюз? Гост – вицепремиерът Красимир Каракачанов. За силата на пандемията от COVID-19 и мерките у нас говори Скендер Сила, представител у нас на Световната здравна организация. Математически модели – какво се крие за числата на заболелите и доближаваме ли върха на пандемията? Петър Велков, математик и експерт по управление на кризи. Как майки на деца с увреждания се организираха да изработват коледни подаръци? Изборите в Съединените щати и вирусът на Балканите през погледа на музикантите от Дубиоза колектив. Знаеш, Влади, започнахме с това предаването и сега в новините Юлия Наева направи обобщение на последните данни, свързани с COVID-19. Ние днес също ще погледнем на тази тема, но сега ще започнем обзора на темите по света и у нас с нещо, което, за съжаление, отново разбуни духовете и, разбира се, предизвика проверките на институциите. Двама пациенти починах в рамките на няколко часа в новосформираното отделение за COVID-19 в клиниката по алергология на университетската болница Свети Георги в Пловдив. Скандално видео показва как преди това двамата мъже чакат за настаняване пред сградата. Единия на кислородно дишане, другия легнал на стълбите. Те са пренасочени от инфекциозната клиника, където са лекувани предишните дни. Мъжът седнал на тротуара пред отделението по алергология с кислородна маска на устата е господин Господинов от село Брестник. До него на стълбите е пловдивчанинът Любчо Лалев. Датата е 16 ноември. Няколко часа по-късно двамата издъхват в клиниката, която отскоро е трансформирана в отделение за долекуване на пациенти с COVID-19. Преди това те са лекувани в инфекциозната клиника на университетската болница. Роднините на Господинов още са в шок. Съпруга ми е инвалид 100% с чужда помощ от 2011. 6 инфаркта, 7 стента, масивен инфаркт, с 3 байпаса, рак на бъбриците, празнене на хемодиализа. Цяла седмица 61-годишният мъж поддържа температура над 37,4 градуса. Съпругата му опитва да го заведе в болница, за да го прегледат, но получава отказ от няколко места. На 14 ноември тя успява да го транспортира до спешния център в Куклен, откъдето е насочен към инфекциозната клиника в Пловдив. Не ни допуснаха на етажа пред спешния кабинет, а долу има изолатор. Ние седяхме около 2 часа.
Регистриран беше на регистратурата. Мой мъж вече нямаше сили да стои. След преценка на лекарите, господин Господинов е преместен в новообразуваното отделение за пациенти с COVID в другата база на болницата. Приеха го от входа към токсикологията, пак на третия етаж. Накарали са го да се качва пак пеша догоре. В рамките максимум на час той ми се обажда отново и ми казва, качиха ме в една линейка, върнаха ме отново в инфекциозна, не съм бил за тях. Господинов остава в инфекциозната клиника до понеделник, предвидена за хемодиализа, която така или иначе не е направена. По неясни за съпругата му причини отново е взето решение той да бъде транспортиран в отделението за по-леки случаи. Чакахме повече от 47 минути. Търсихме, викахме, няма ли носилки, няма ли носачи, няма ли асансьор, нямат инвалидни колички. Стигнахме между втория и третия етаж, кислорода в бутилката свърши. Махнаха маската, доктора взе бутилката, качи се и на третия етаж. Мъжът ми падна на стълбите, лежа повече от половин час, никой не идва. Аз го виждам, че умира. В рамките на минути състоянието на мъжа се влошава, а малко по-късно умира на реанимационната маса. В известието за смъртта пише, че причината е сърдечен арест и че е с потвърдена диагноза COVID-19. Факт, за който съпругата му не е била уведомена. Другият мъж от видеото, пловдивчанинът Любчо Лалев, също издъхва часове след Господинов. Свързахме се с сина му. Той отказа да говори пред камера. Двете семейства умислят да заведат колективен иск срещу Министерството на здравеопазването. Решено е, маските в клас стават задължителни за учениците от 5 до 12 клас. Премиерът Бойко Борисов разпореди на министъра на образованието Красимир Вълчев да се продължи с прилагането на гъвкави форми на обучение в училищата. Учениците да учат присъствено, където нивата на зараза са ниски, а където са високи, да се преминава към онлайн обучение. Не обичам да съм с маска, но щом трябва, ще се пазим от вирусите. Примерно, ако имаме някой в класа, който е хремав и примерно кихне, маската може да ни предпази. Трябва да се пазим взаимно. Числата с заразени набъбват, а и честно казано, децата и учениците вече доста посвикнаха да си носят маските. Примерът е личен. От сутринта, откакто дойда до когато се тръгна, през цялото време съм с маска. Единственият момент, в който не нося маска, е навън, когато излизам за почивка. За образователната система най-трудните седмици предстоят, когато дойдат сезонните грипове. Между 20 и 40 хиляди деца годишно се заразяват със сезонни вируси. А като добавим и коронавируса, мотивите стигат за задължително носене на маски. Ние имаме най-либералния режим, ако погледнете другите европейски страни. Това е да защитим от една страна учителите, от друга страна е учениците. Ако тези средно 30 000 деца, които заболяват от грип, помогнем 3 000 по-малко да заболеят. Това само по себе си ще бъде успех. С колкото може повече разговори, диалог с родители. В столичното 140-то училище има само две паралелки под карантина, а работата в електронна среда им се получила от първия път, все пак. Електронно ми е по-трудно да уча материала. Решението на национално ниво за присъственото и онлайн обучение. Затова взехме решението за локален, диференциран подход, защото най-лесно е с едната голямата ножица да затворим всички, но това не е правилното решение. Това не са лесни задачи и не са лесни решения да затваряш хората в домовете. Застояването на децата вкъщи носи своите рискове, обездвижване, губят мотивация за учене и затова този подход според мен е правилен. Там, където няма зараза, децата да учат, другите места. Много внимателно следете бройките, така че да щадим и учителите. Затова и това, което обсъдихме с министър Ангелов, са да се премине към варианти на редуване. Един клас едната седмица, друг другата. Дистанционното обучение е краткосрочна заместваща алтернатива. Ефективна за 2 до 4 седмици, но не и за 6 месеца, категоричен е министър Вълчев. Германската полиция обля с водни струи протестиращи срещу ограничителните мерки заради отказа им да носят маски. Преди това силите на реда не наредиха с високоговорителите хората да се разпръснат. Вижте още за протеста срещу ограниченията, свързани с COVID-19. Германската полиция обля с водни струи протестиращи срещу ограничителните мерки заради отказа им да носят маски. Преди това силите на реда наредиха с високоговорители хората да се разпръснат. Между 5000 и 10 000 според Франс Прес се събраха пред Бранденбургската врата, за да протестират срещу политиката на Ангела Меркел, която обвиняват в налагане на диктатура. Има арестувани.
Демонстрантите издигнаха лозунги като «Конституцията е мъртва» и плакати с изображението на канцлера Меркел с надпис «Виновна». Граждани, освободете се от тиранията на короната. Демонстрацията се проведе успоредно с заседание на парламента. Двете камери приемат реформа, която вписва в националното законодателство мерки срещу разпространението на коронавируса, като социалната дистанция и носенето на маски. В Нидерландия отвориха голям център за тестване в централния град Утрехт. Можем да тестваме по 800 човека на час. Над преварата за ваксини продължава. По последни данни, препаратът на Pfizer и BioNTech може да защити 94% от хората над 65 години. И към тема, която проследяваме в нашия ефир, и днес също ще говорим за това. Народното събрание подкрепи правителството за отказа на България да даде зелена светлина на Република Северна Македония за започване на преговори за еврочленство. Това стана след като в пленарната зала бяха изслушани вице-премиерите Екатерина Захариева и Красимир Каракачанов. Министър Каракачанов ще бъде наш гост в минутите след 8. Премиерът Бойко Борисов заяви, че България винаги е подкрепила европейската интеграция на Скопие. Били сме изключително добронамерени, били сме изключително загрижени и в разговорите, които сме водили с тях, много внимателно сме им обяснили докъде могат да стигнат нашите компромиси. За съжаление, нашите приятели от Скопие не проявиха абсолютно никаква ангажираност в тази сфера. Мислеха, че с натиск и с лобизъм ще се опитат да накарат България да промени своята позиция. Премиерът заяви, че вратата за преговори е отворена. Нашата позиция не е позиция на инат или на позиция да спреме нашите най-близки приятели. Тя е принципна, защото има неща, с които няма как нашия народ да се съгласи. Така че, да, готови сме да продължим разговорите. Темата се пренесе и в парламента. От левицата поискаха премиерът Бойко Борисов да бъде изслушан в пленарната зала, но от ГЕРБ предложиха това да бъдат вице-премиерите Екатерина Захариева и Красимир Каракачанов. Външният министър обясни, че страната ни е предложила, но без успех двата парламента да ратифицират протокол към договора за добросъседство, който може да реши спора. Антибългарската идеология и доктрина остават по-скъпи участва в политическия елит от перспективата за добросъседство с България и даже за членство в Европейския съюз. Миналото следва да ни обединява, а не да ни разделя. И няма как да изградим истинско приятелство, което е основано на лъжа и идеология, основана на омраза към България и българското. А Каракачанов заяви, че въпреки опитите на Скопие за външен натиск, България не е променила позицията си. Колегите в Скопие може би смятаха, че Европейския съюз е Съветския съюз, в който като се скарат републиките или бивша Югославия, отиват при върховния началник, генералния секретар на партията и той решава според неговите виждания. Ние оказваме подкрепа, те ни връщат с нож в гърба. От левицата подкрепиха кабинета, но с резерви. Българската социалистическа партия и нейната парламентарна група считат, че решението за отлагане на началото на преговорите е правилно. Но вярно е, ще кажете, за танго трябва двама. Дори единия да е виновен, то да не се получи. Факта е факт. Танц нямаше. И в днешния дебат, честно казано, ми липсваше усещането за загриженост в тази ситуация. Не е успех, че сме спрели Република Северна Македония на този етап. В дебата не участваха от ДПС, които не присъстваха в залата. Лекари и фармацевти предложиха аптеките да не връщат пациенти без рецепта, а да отпускат лекарствата след телефонна консултация с лекар. Това стана ясно след среща с здравния министър вчера. В аптеките често влизат пациенти без рецепта, които твърдят, че са насочени за лекарство от личния лекар. Даваме го, защото ако не го дадем, ще започне скандал. Защо да не го даваш, като съм бил пред джипито, ако искаш, обади се. В тези случаи аптеката е в нарушение и може да бъде глобена. На среща при здравния министър лекари и фармацевти са предложили решение.
Да има едно разбиране от контролните органи, като разбира се, това разбиране е на базата на комуникацията между фармацевта и лекаря и фармацевта да се увери, че всъщност лекар е препоръчал продукта. Това може да стане чрез телефонен разговор с лекаря в аптеката. Предстои издаване на конкретни указания към медици и фармацевти, които трябва да бъдат одобрени от здравния министър. В периода на извънредно положение колегите максимално да се възползват от възможността да отбелязват позволявам генерична замяна. Така, ако медикаментът, предписан от лекаря, не е наличен, фармацевтът ще може да го замени с друг със същите съставки. Здравният министър увери, недостиг на лекарство у нас няма. Имаме повишено търсене, защото имаме презапасяване. Гарантирали сме и сме обезпечили бременните жени с нискомолекулярни хепарини. Наша проверка в две пловдивски аптеки показа. Нискомолекулярен хепарин има, но търсенето е намаляло. До момента при нас бременни жени не са идвали, които да търсят. Изискванията за изписването са вече по-сериозни и затова имам чувство, че може би не го търси чак толкова. Предстои доставка на още нискомолекулярен хепарин, обясни здравният министър. До края на седмицата Ангелов очаква предложение от областните щабове за определяне на чисти и болници за лечение само на пациенти с коронавирус. Може някъде да няма нужда и да няма натиск върху здравната система. Тоест, болниците така както функционират с разкрит капацитет от 20%, това да е достатъчно за съответната област. Готвят се и законодателни промени, с които лекарите и медицинските сестри в болниците да не бъдат поставени под карантина. Държавата ще осигури безплатна вакцинация срещу COVID-19 на всеки, който пожелае, щом има одобрен медикамент. Това обяви премиера Бойко Борисов на вчерашното правителствено заседание. Безплатната и доброволна вакцинация ще е факт, когато Европейската агенция по лекарствата одобри медикамент, обяви премиера. За да имаме ваксината на време и в нужните количества, кабинетът увеличи финансовото участие на България в инструмента за спешна подкрепа на Европейския съюз с още 6 милиона 300 хиляди лева. По най-бързия начин, в момента в който бъде сложен на склад, ще доставим в България. С 14 милиона лева кабинетът ще поръча още около 17 хиляди флакона ремдесивир. Имаме още около 2 хиляди, които при заявка веднага заминават към болниците и затова решихме да закупим още 17 000, да имат възможност да го ползват всички лекари на територията на страната. Още 80 милиона лева ще вложи кабинета в борбата с пандемията. Парите са по инструмента за възстановяване на Европейския съюз REACT-EU. С тези средства ще бъдат покривани разходите за допълнително възнаграждение на всички медици на първа линия. От 400 милиона лева, осигурени от кабинета за подкрепа на бизнеса в кризата, над 173 милиона лева безвъзмездно финансиране са изплатени на микропредприятията. Продължаваме с процедурата за средни предприятия, където по тази процедура 200 милиона трябва да стигнат до средния бизнес. Налични са грантове за 150 милиона лева. Достъпни са и средства по двете гаранционни програми на Българската банка за развитие. По програмите са поискани кредити за над 213 милиона лева. От помощта са се възползвали 929 фирми и 22 000 души. Кабинета гласува и 50 лева добавки за над 2 милиона пенсионери за декември. 318 милиона лева бяха заделени за добавки към пенсиите за първите 3 месеца на 2021 година. Разширена и обхвата на помощта за семейства с деца до 14 години, които се обучават дистанционно, като доходния критерий се увеличава от 610 на 915 лева. Сега ще ви разкажем за брат и сестра, близнаци, които са лекари в София и станаха доброволци в борбата с коронавируса в специализираното отделение в Монтана. Вижте. Лекарите близнаци имали по-малко от 2 години стаж, когато ни връхлетя пандемията. Тя е със специалност вътрешни болести, а той уролог. От двамата сестрата първа се сблъскала с коронавируса. Аз съм човека, който прие първия пациент в отделението. И след това попаднах по 14-дневна карантина в болницата ми, в отделението ми. Оттам нататъка живота ми продължи 14 дена на работа, 14 дена карантина. Първоначално беше абсолютна паника. Дали съм заразила близките си, дали аз съм се заразила. И малко по-нататъка вече започнах да разсъждавам като лекар. Натрупали 8-месечен стаж в борбата с заболяването и тогава с брати взели решение да станат доброволци в COVID-отделение на болница в родния град на майка им. Не ни е страх общо взето от почти нищо. Тя до някъде се притесняваше за мен, но в последствие поради наличието на
изграден имунитет, реши да ми позволи да вляза. Най-трудното за мен беше психическия стрес, който изпитвам ежедневно. И още е. Случаите са средно тежки и тежки. И двамата млади лекари наистина ежедневно се опитват по всякакъв начин да помагат на хората. Работят и сега в голяма столична болница, но непрекъснато пътуват и до Монтана. Ще завършим обзора на темите с една историческа дата, защото вчера отбелязахме 31 години от първия свободен митинг след падането на Тодор Живков от власт. Той се проведе на площада пред катедралния храм Свети Александър Невски в София. На него се събират както комунисти, така и хора от зараждащата се синя опозиция. Това, което обединява всички и стремежът към демокрация. Елиана Димитрова разказва. 18 ноември 1989, събота, 11 часа. Площад Свети Александър Невски е препълнен с хора. До Раковска отиваше множеството. Имаше хора от цялата страна пристигнали. В Националната библиотека търсим какво пишат за митинга вестниците. Земеделско знаме, ние вчера бяхме на митинг, който преди седмица не би бил възможен. Труд, без заповед, без административна команда, доброволно отидохме на митинг. Не море, а океан от човешки чувства в едно. Хората много се вълнуваха. За пръв път се говореше за забранени до този момент теми. И се споменаваха думи, които бяха кощунствени. И имаше много припаднали. Първото слово е на Петко Симеонов, който трябва да формулира основните искания. Да се проведат предсрочни свободни избори. В изборите да има възможност да се кандидатира всеки български гражданин. Изминала е седмица от падането на Тодор Живков. Митингът е свикан както от комунистите, така и от независимите сдружения. Всички са обединени от думата демокрация. Водещ е секретарят на Екогласно с Александър Каракачанов. Говорят Желю Желев, Радой Ралин, Петър Слабаков, Петър Берон, Емил Кошлуков. Питам Петко Симеонов кое слово е запомнил, казва тези на Блага Димитрова и Георги Мишев. Някога България бе позната по света с името страна на розите, а монополът на самодържавието я превърна в страна на склерозите. Хора, стекли се днес на този огромен площад, преминали по тънкия лед на страха. Митингът дава вод на доверие на новия генерален секретар на БКП Петър Младенов, но с условие, че страната ще се развива демократично. Ние сме вече друга страна. Много хора не си дават сметка за това колко много сме се променили от тогава. Промяната е за добро. Охраната носи сини ленти. Малко по-късно това ще стане цветът на СДС. А хората, които на този митинг са заедно, скоро ще се разделят на сини и червени. Кратко прекъсване веднага след това. Ще направим и обзор на социалните мрежи. Останете с нас. Четвъртък сутрин в денят започва. Защо България блокира Република Северна Македония по пътя и към Европейския съюз? Гост – вице-премиерът Красимир Каракачанов. За силата на пандемията от COVID-19 и мерките у нас говори Скендер Сила, представител у нас на Световната здравна организация. Математически модели – какво се крие за числата на заболелите и доближаваме ли върха на пандемията? Петър Велков – математик и експерт по управление на кризи. Как майки на деца с увреждания се организираха да изработват коледни подаръци? Изборите в Съединените щати и вирусът на Балканите през погледа на музикантите от Дубиоза колектив. Добро утро на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания и знаете, че сега вече е време да погледнем и към социалните мрежи. Към по-любопитните теми, с които се надявам да усмихнем деня ви, но и към онези, които, разбира се, ви накараха и да коментирате за нередности и всякакви сигнали, с които и ние също ще се занимаем в тази сутрин. Деня започва, БНТ, това е нашата фейсбук страница. Знаете, това е мястото, на което може да задавате и вашите въпроси към събеседниците ни в студиото, разбира се, и да подавате вашите сигнали. Очакваме ги.
Няма как да не започнем и обзора на социалните мрежи с нещо, което продължава да ви вълнува, а именно мерките за ограничаване разпространението на COVID-19. Даниела Костадинова пред кабинета на кмета Стойчо Петков в странческото село Зидарово. Новите реалности, така пише тя. Та ето какво е оставил той като бележка на вратата си, без маски до тук. Стриктен, трябва да се спазват препоръките на здравните власти и да не се влиза по този начин. На повече местата има подобно напомняне, защото въпреки все по-големия брой нови случаи на COVID-19, все повече ми прави впечатление хора, които не слагат маски или пък ги поставят неправилно. Нещо, което не веднъж сме коментирали и тук дори. Иво, ти носиш ли маска? Сега ли или по принцип? По принцип. Сега е ясно. От време на време. В магазините. Да, когато се налага. Добре. Сега с нещо, да кажем любопитно, не правете това в къщи. Доверете се на професионалисти, въпреки че малко не знае. С такъв фризьор. Колко би се доверил, да, човек на подобно нещо. Това е подстригване, уважаеми зрители. И поне за такова го имаме. Не знам технологията с какво помага. Не винаги, човек. Аз като ви казвам, че не трябва да се импровизират някои неща. Е, това имахме предвид. Да, тук се получиха нещата, но в другия случай... Ама, това момче, което се смееше, майните не са го оцелили в главата, а в зъбите. Еми, нещо му се е случило на човека сега. Какво да се прави, но да, забавна работа. По принцип трябва да се внимава с всякакви такива импровизации, защото особено пък напоследък има доста такива с постригването. Виждали сме какви или не. Някои не толкова успешни. Нека да ви покажем и нещо красиво от Варна, защото напоследък там повече сюжети други показваме. Митко Иванов публикува тази снимка с една красива градинка. Нещо, което коментирахме вчера, мисля от Благоевград. Така, да, показахме подобна красота от серията Направи си сам. Да. Наистина, когато има желание, положиш дори малко усилия. Виждаме резултата. Доколкото Коста. Разбираме, самия Митко Иванов, който публикува тези снимки и поддържа тази градинка, както вчера казахме, не очаква някой да го направи районен кмет, община, държава и прочие. А е взел нещата в свои ръце. Хубаво, разбира се, че хората го пазят. За сега, да, дано да не се намери някой вандал. Да. Една иновация, която сме ви показвали, обаче очевидно все още провокира различни коментари и продължава да се снима този софийски балкон. Вера Тодорова, друго си, Еленска глава, да те наблюдава от балкона. За ето това става дума. Балкона, както забелязвате, не е особено голям. Тази Еленска глава наистина взема немалко пространство от него, но човека си е решил... Може човека да е самотен и докато седи на балкона и пуши цигара, някой да му прави компания. Да. Има логика. На ръката да простира дрехи, например. Или да простира дрехи. Защо не? Всякакви идеи. Да, казахме, наистина не е нещо ново, но продължава, може и някой вече да е взел тази иновация за своя балкон, не знаем. Сега с нещо, което обаче искам да чуете. Първо и тогава да коментираме. Ето в момента се наблюдава как се извършва работния процес от обработката и горенето на опасни материали. Искам да сигнализирам за сетен път всички фейсбук групи. Това е нетърпимо вече. Вижте за какво става въпрос. Центъра на София, пункт, който ясно и точно разфасоват и обработват опасни материали. Всичко това нещо го дишат са кварталците от този и от всички други блокове. Този пункт е свет. Е известен от много години на цялата криминален контингент в района, които крадат метали и го продават. В нашата държава има законодателство, което преди 8 години е казано, че така, ще пуваме само колегите отново да видим автора на този клип, защото ние не го чуваме всъщност зад кадър да коментира. Стефан Александров. Случката е от София, в центъра на София, улица Одрин. Незаконен пункт за изкупуване на цветни метали. Разбираме. Не знаем дали вече е бил подаван сигнал към институциите за проверка, но този клип наистина виждате, че предизвика и коментари и ние за това ви го показваме, защото очевидно се заслужава такава. Ако е незаконен, както се твърди, разбира се. Абсолютно трябва да се провери, но виждаме наистина, че мястото е буквално залепено до жилищните блокове, което си е... Турмози. Там хората, които живеят, разбира се, да.
Както разбрахме, отдавна е там, но никой обаче до сега не му е направил впечатление, за да го затвори или провери най-малкото. Пак казвам, заслужава си проверка, защото това, което знаем, е единственото, което чуваме в момента от клипа като коментар. Да, няма как да вадим точните заключения. Точно така. Така че, нека и институциите да си влязат в роля и да проверят какво се случва. Очевидно е проблем за хората, които живеят там. И така, продължаваме нататък с нещо, което отново се разиграва в София. Георги Данев крави всеки ден по околовръстното шосе в София. Какво ли не сме ви показвали по околовръстното шосе вече? Включително и крави по околовръстното на Пловдив скоро, ако не се лъжа. Показвахме. Да. Животинки си стоят, както виждате, коне, какво ли не е наистина. Извън шегата това е изключително опасно. Коментирали сме го няколко пъти. Не се знае животните в кой един момент ще решат да излязат на пътното платно. Все пак там не се кара много бавно. Те могат да бъдат подплашени и прочие. Наистина, абсолютна безотговорност за собствениците. Аз като все още не толкова опитен шофьор си давам сметка, че ако случайно попадна на крави, например, или каквито и да е други животни на пътя, не съм сигурна как ще реагирам. А пък ако не дай си Боже и те тръгнат срещу мен, със сигурност може да се стигне до инцидент. Затова я обръщаме за пореден път внимание на това. Биляна Тодорова е автора на следващата публикация, която ви показваме. Тя пише 200 порции пиле с ориз, готвени и доставени от нас в село Нови Хан, откъдето заминаха за комуната на отец Иван в село Якимово. Един благороден жест наистина. За отец Иван и ние сме разказвали в денят започва. Нужда от хранителни продукти и от дрехи да. Дори. Точно така, още повече, че сега времето застудява. И ето един пример за доброто. Много хубав пример. Между другото, не веднъж наистина сме ставали свидетели на такава доброта на хората, които са помагали на отец Иван, на неговите, в неговите домове. Знаете колко много хора намират подслон и помощ в тази ситуация, в която са се оказали по един или друг начин и причините са различни. Така че, който може, нека да помага. Ай, доброто е заразно, както надяваме обичаме, се. Особено по Коледа. Да. Знаем, че хората тогава особено много. Между другото, имаме една такава тема в днешното предаване, свързана с това как майки на деца с увреждания са си направили фейсбук група за ръчно изработени от тях подаръци. Малко по-късно можете да разберете и повече. И за злободневните теми отново. Няма как. Няма как, да. Георги Наупантов е автор на сигнала. Улица Беласица, пише той, зад един от големите търговски обекти. Дупката е около 40 см дълбока. Кога община Варна ще се сети за нея или ще спят по администрациите? Сега, ако не уточним, че става въпрос за Варна, веднага бихме реагирали, че е софийски сюжет или пък пловдивски, защо не. Очевидно и там шофьорите се сблъскват, ако пък не са запознати с конкретното място, със сигурност ще им се наложи да търсят след това и автосервис. За съжаление е така. Да избегнат този участък. Варна е в фокуса на нашето внимание, очевидно, тази сутрин. И с хубави, и с не толкова хубави сюжети. Продължаваме с още един. На Симеон Кулиш. Снимки за това как... Сега не знам дали това се намира в центъра на града или не, но няма значение. Липса на осветление. Проблем, който срещаме в много квартали, наистина, очевидно не само на Варна. И е проблем особено сега, когато и деня е доста по-кратък. Нощните часове, тъмните на деня, наистина са доста повече. Точно така. Няма значение в колко часа се случва това, когато няма осветление. От една страна е опасно за самите хора, знаем за престъпността да не отваряме тази тема. От друга страна, в крайна сметка, всеки се пита защо и си плащаш данъци и прочее. Ако е временно и има някакъв проблем, то да бъде отстранен. В случая, след като се публикува нещо подобно, може би не е съвсем отскоро. Така че обръщаме внимание, не знаем точно къде се намира, но може да се намери варианти да се провери този случай. От Варна още нещо. Квартал Владиславово. Велика инженерна мисъл. Арт-инсталация. Която ми напомни на един много така вече популярен блок в софийския квартал Дружба, който е сниман неведнъж. Всъщност изглежда като два входа, залепени един за друг.
може би нашите зрители са попадали на него, да не го описвам, доста е атрактивен. Снимай ни го и ни го покажи, Юлия, в следващото предаване. Да, но това може би е преход от едно жилище към друго. Да, и аз така предположих, може би хората са си купили апартаменти и искат да си ги обединят по някакъв начин. Не знам с стените между самите стаи как се случили нещата, но с балкона очевидно се е случило по някакъв начин. Пак, ако трябва да поговорим сериозно на тази тема, това едва ли е законно, едва ли някоя община е позволила нещо подобно, да не говорим пък за съседите и другите живеещи там. Трябва да внимават зимата, да не се заледи, да паднат нещо, да Парзалка. Се чупат там. Да. Дано поне да е малко, не малко, дано изобщо да е доста стабилна тази конструкция. Така. Продължаваме с нещо, което отново ни връща към темата коронавирус. Аделе Зарбаш публикува тази снимка. Отново става дума за търсене на контакт с личен лекар. Пациент с температури и оплаквания се консултират по телефона. Посещение при лекар при такова състояние е нежелателно. Говорили сме за това и за и против има изключително много. И вчера със здравния министър обсъдихме тази тема. Да, практика е по принцип да се чуваме по телефона първо с личния лекар, който би трябвало да познава добре пациентите си, да ни дава съвети. Особено пък тази ситуация. Първо на личен лекар, разбира се. Така. Въпросът е колко от личните лекари са мобилни и могат да отговорят и да реагират адекватно. Онзи ден го каза на Йордан Лечков, че в България всички разбираме от футбол и политика. И от смятам, че вече. Последните няколко месеца и всички са доктори в България. Факт. Ние сме си такова надарено общество. От много неща разбираме. Абсолютно. Обръщаме внимание на следващия сюжет в групата Забелязано във Варна, защото, доколкото разбираме, това се е случило на улица Георги Бенковски, номер 50. Недобросъвестен стопанин отглежда куче на балкона си в нехуманни условия. Кучето лая цял ден и смущава спокойствието на съседите. Към кого да се обърна, за да подам сигнал? Благодаря. Пише този, не знам, потребител ли или това му е истинското име, няма значение, но така или иначе, наистина, за хората, които живеят в един такъв блок, ако това се случва всеки ден, наистина е проблем. Надяваме се, че първо са се опитали да потърсят контакт с въпросния стопанин, за да вземе мерки с животното, което отглежда. Но след като се е стигнало до публикуване в социалната мрежа, явно няма резултат. Така, какво сега ще видим? Някой си е изгубил колата, очевидно. След пътен инцидент, очевидно. Васил Игнатов е автор на снимките, които показваме в момента. Лозенска планина. Обърнат автомобил, очевидно след инцидент и не потърсен до сега, поне. Собственикът е преценил, че по-добре да се остави там, колкото да се прибере да я ремонтира, очевидно. Да не говорим, че вече някой се е погрижил и допълнително да си вземе каквото може от този автомобил. Нещо красиво сега. Да, действително. Рядко явление. Това се случва в езеро край Австрия и видеото е озаглавено, когато раят отвори вратите си над езерото Милштете в Австрия. Доста е красиво, какво да кажем. Купесто дъждовен облак, централизиран, около него свободно пространство и този красив като водопад, изливащ се дъжд. Много хубавичко. Аз не съм виждала подобно нещо, наистина. Природата понякога може да ни изненадва по толкова красив начин и невероятен, че наистина буквално небето излива. Действително, като специален ефект изглежда, но да. Си напълно реални кадрите. Тук, противно на първото впечатление, не, това не са салфетки, това са падещи летви от една буря, която се случи в Канада, по-конкретно в Торонто преди няколко дни. Виждате за какво става въпрос. Доста сега ще се чуе звука от падещата летва. Доста опасно. Доста опасно, да. Така, още един постапокалиптично изглеждащ ефект. Отново реални кадри, нали? Както вече споменах. Летви падат от небето. Такива кадри може и от студентски град да се намери с салфетки, както казах. Сега едва ли. Сега едва ли, да. Благодаря, Юлия. Аз това ще я кажа, че вече няма толкова много сюжети, може би от студентски град. Какво е това сега? Да пуснем и да видим. Тексас. Там ли се развива действието? Се сетих какво е това. Затворници изнасят трупове на... Наистина? Така, извинявам. Затворници изнасят трупове на починали от коронавирус.
Наистина? Добре. За това не, им се плащаше по 2 долара на час. В Тексас беше това. Да. Али? Видеото, което видяхме. Ами, не съм го изпратил, аз но го прочетох във вчерашния ден. Да, добре, благодаря ти за това разяснение, защото наистина не знаем. Сега обаче ще ви покажа нещо от нашия сайт. Коментирахме и в началото на седмицата. Обикновено почивните дни са времето, когато доста софиянци, особено когато е хубаво времето, предпочитат да прекарат на Витоша. Абсолютно. И тук наш зрител в секцията Моята новина на сайта ни пише за ад, както определя пътуването си в автобус по линия 63 от Златните мостове. Има доста снимков материал, който може да разгледате. Аз ще ви прочета само част от сигнала, който ни пише той. И въпреки закупуването на нови автобуси, специално за 63 до и от Златните мостове, те отново се пръскат по шеловете, препълнени с пътници. Причината е в съкращаването на последния курс на автобус 63 от Златните мостове към София до 16:30 часа. Това пише Любомир Трифонов до нас. Снимките са от 15 ноември 2020 година, неделя. Идеално е било времето, както казва, да се посети мястото и виждаме резултата какъв е. Последният курс в 16:30 часа е от 1 ноември до 1 март. Реално хората имат претенции, че той трябва да бъде в 17:30, ако не се лъжа. Да. Поне. Виждаме, че и доста хора с автомобилите са си се скачили на планината, в планината, но това не е по-добрия вариант. Затова нека пък общината да вземе и някакви мерки. И нещо забавно, тъй като времето все повече ни напомня, че зимата наближава и трябва да се чисти натрупания сняг и лед. Ето един малък помощник. Според мен малки му стана лошо, колко още много сняг има. И продължава обаче. Само се повдига и продължава. Погледнете го колко че му е трудно хоп дори да върви така или иначе. По-полно вече има сняг. Да, видяхме и такива кадри. Добре, с усмивка поглеждаме към предстоящата зима. Надявам се малко повече да се забави. В лично качество го казвам, че тази картина на мен ще ми харесва с чистенето на снега, често казвам. И ти ли ще падаш така по глава? Няма да коментирам, да, но няма много камери около мен в такива моменти. Продължаваме спортните новини. Бизнесът от сектор търговия в Русе сериозно е засегнат от пандемията. От март до сега половината от търговците са поискали намаляване или отпадане на дължимите такси за наеми или тротуарно право. Това от своя страна е довело до огромни загуби на община Русе, които до този момент са над 200 000 лева. Заради въведените противоепидемични мерки от началото на пандемията са намалели приходите на търговците. Пламен Манев има заведение и през март, април и май загубите му са били 100%. През лятото е бил принуден да намали броя на масите на открито, тъй като плаща около 600 лева месечно тротуарно право. Продажбите бяха по-ниски в сравнение с миналите сезони, които сме имали тук на тази локация. Може би с около 40% през лятото, в момента около 70% са по-слаби оборотите. Община Русе въведе икономически мерки за подкрепа на бизнеса, като намали наемните вноски и освободи търговците от плащане на такси за тротуарно право. Това обаче доведе до огромни загуби за местния бюджет. Загубите са в размер над 200 000 лева. Наемите са намалени с 50-60%. Наемните вноски, тротуарното право непрекъснато, веднага в момента, когато се обяви извънредното положение, постъпиха изключително много заявления, веднага започнахме да комуникираме с хората и съответно да ги освобождаваме. Имаме сериозен спад в таксите, събирани за тротуарно право, за паркоместа. Повече от 50 абонамента за паркоместа бяха прекратени, над 90 разрешителни за търговска дейност, всякакво, не само за ресторанти бяха прекратени, повече от 60 уведомления върнати. Това в общи линии обобщава ситуацията на криза в сектора търговия. Загуби има и заради отменени масови събития, които досега са носили приходи на общината. Само несъстоялият се русенски панаир е лишил местната хазна от 40 000 лева.
И още равносметки за това как COVID-19 се отрази в нашата страна. С близо 45% са намалели нощувките във Варна и областта през най-силния за туризма месец август в сравнение със същия период на миналата година. Причината е пандемията от COVID-19, която засегна сериозно туристическия сектор. На фона на тези данни във Варна се провежда изложението Туризъм Експо. Целта на форума е да се очертаят новите модели за справяне с кризата в бранша. Въпреки пандемията, хотелиери и туроператори вече мислят как да върнат туристите в България през следващата година. От бранша обсъждат варианти за предлагане на по-ниски ценови пакети и по-качествена туристическа услуга. Туризмът е бизнес, който няма как да загине. Има много туристи, които с нетърпение чакат да се охлабят по положението, да има полети. Много туристи има, които чакат, за да дойдат при нас. Има много туристи, които обичат Българското Черноморие и които ще се върнат при нас. Най-трудната си година изпращат и летищата във Варна и Бургас. Двата аеропорта отчитат 80% спад на пътниците и на приходите. От компанията са кандидатствали по мярката 60/40, за да запазят персонала си. Трябва да разговаряме с правителството какви допълнителни мерки могат да се предприемат, за да оцелеем. Въпреки че нашият бизнес е на критично ниво, инвестираме много, за да опазим здравето на пътниците. Очакванията за следващата година са по-оптимистични. Планирани са полети от Англия, Полша и Чехия, които са традиционни за България пазари. Разбира се, остават двата големи въпроса, дали руския пазар ще отвори и дали английския пазар ще отвори, тъй като тази година и двата пазара бяха затворени, което нанесе големи щети, тъй като това са два от трите най-големи пазара на двете летища. Бизнесът, свързан с туризма, също се справя трудно с последиците от пандемията. Емилия Ангелова е управител на фирма за продажба на техника за хотели, ресторанти и за дома. Все още се справяме сами. Да, трудно ни е, защото хора се разболяват, излизат, но се завърта по някакъв начин машината. От туристическия бранш са категорични, че могат да излязат от трудната ситуация, но са необходими специализирани обучения на служителите за работа в новите условия. Трудно е за бизнеса, но и е трудно, изключително трудно на медиците в системата в момента. Ето защо лекари, медицински сестри и лаборанти да имат право на общинско жилище, ако практикуват професията си в Благоевград. Това предлага председателя на Общинския съвет Андон Тодоров. Ще реши ли това проблема с кадрите в областния център? Ще ни каже сега Станислава Николова, която включваме на живо от Благоевград. Здравей! Здравей, Хриси! Седмици наред Благоевград е в червената зона на заразение с COVID-19. Все повече заразени има и сред медиците и това още повече усложнява ситуацията в областния град. Сега до мен е господин Андон Тодоров, който предлага едно решение на проблема. Добро утро, господин Тодоров! Може ли да ни кажете какво е вашето предложение? Добро утро! Аз искам да спомена тук пред вас и на вашите зрители, че основното, което ние се опитваме да направим, е да помогнем каквото можем в тази ситуация. И едно от предложението, което съм направил, е да направим така, че ведомствените жилища, които разполага община Благоевград, да могат да бъдат давани на лекари, на медицински лица. Говорим в това число медицински сестри, лаборанти, които по някакъв начин да бъдат настанявани тех. Тук в община, на територията на община Благоевград, естествено трябва да упражняват професията и да могат да бъдат настанявани в тези жилища, за да може да помагат с което могат на жителите на община Благоевград. А лекарите и медицинския персонал като цяло ще трябва ли да отговаря на някакви конкретни изисквания, за да бъде настанен в тези жилища? Единственото, което е да професията, която има, да е упражнява на територията на община Благоевград. Единственото нещо, което ще се изисква от тях, естествено да няма, да не разполага с жилищен имот или не жилище на територията на общината. Ние всъщност сега се намираме, оператора ви показва точно пред една такава сграда, в която ще могат да бъдат настанени медиците. Те всъщност какъв наем ще трябва да плащат? Да, наистина има такива сгради в града. На няколко места, освен на социалните жилища, говориме. Това са около десетина такива апартаменти в сгради. Разхвърляни са на различни места. Тук в тази сграда, която виждате, по моя информация има около 5 жилища, които са възможни. Те са точно такива ведомствени.
и смятам, че може да се свърши такава работа. Още повече може да разширим и обхвата други жилища, които и това е належащо, защото 10 жилища са крайно малко и смятам, че колегите няма да имат нищо против да разширим обхвата на ведомствените, като ги направим 20 или 30, зависимост където има такива жилища и за да може да са в помощ на лекарите. Конкретно към въпроса ви за найема, найема е някъде около 1 лев на квадратен метър, не е толкова голям, така че ще може тези лекари да се възползват и да си плащат найема. Да, да. А вече има ли запитвания? Да, естествено, че има. От директора на болницата, управителя на болницата, няколко пъти ми звъни. Има такива млади лекари, които искат да дойдат да помогнат в града и така настояваше да търсим вариант. Така че това е също свързано и с желание на лекарите, които сме направили редица срещи. Общински съветници и по този начин търсим решаване на проблемите. А след внасянето на предложението, колко време чисто административно ще отнеме, за да дойдат вече медиците да се настанят и да почнат работа тук? Още на тази сесия мисля, че срока изтича, който е едномесечен срок. Трябва да сме публикували нормативния документ на редбата, която трябва да изменим на сайта на общината, след което 27-12 имаме редовна сесия и моментално трябва да вземем това решение. Много ви благодаря. Това беше всичко тук. Само да кажа, че вчера една от партиите в България даде предложение, че може да докара апарат за кръвна плазма в кръвния център в Благоевград, но се оказва, че няма подходящ персонал, който да работи на този апарат. Така че нека да призовем нашите зрители, които ни гледат. Ако има желаещи, нека се свържат с общината в града или с нас. Да, продължава този недостиг на много места в страната, свързан с даряването на кръвна плазма. За сега е възможно това да се случва в София. Разбрахме и от включване в нашето предаване, че вече е възможно и във Варна, но дано на повече места да има такава възможност. Разбираме обаче, че не е въпросът само дори до апаратура, но и до кадри, които да работят с нея. Продължаваме темата за COVID-19, но ще погледнем по-скоро към числата и това какво стои зад статистиката, която знаете, всеки ден ви казваме дори в новините. За това, този анализ, сега ще говорим с математика Петър Велков, който е експерт по управление на кризите. Здравейте, добро утро. Много често вече чуваме въпроса в пик ли сме или то отмина. Вашето мнение? Моето мнение е, че все още не сме стигнали пиковите стойности, за съжаление. И тепърва числата ще нарастват. Това, което ще се случи неминуемо в следващите 10 дни, хората, които се нуждаят от тежка здравна помощ, т.е. в критично състояние да нарастат. И смъртните случаи, поне в следващите 14 дни, ще достигат своите пикови стойности. Т.е. до края на месеца може да кажем, че са тежките дни, така ли? Минимум до края на месеца, в зависимост какви мерки ще вземем. След края на месеца, може би ще се усети ефекта от последните мерки, които взехме и най-вече от промяна в поведението на хората, защото то е ключово. Когато хората започнат да спазват мерки, а вече в България една по-голяма част от хората започнаха, с оглед, че вече всеки има познат, вярата в вируса стана по-голяма, но все пак това е недостатъчно, за да видим и да се справим, така да кажем, да ударим кривата и тя да тръгне надолу. Това няма да е достатъчно. Казвате недостатъчно. Какво означава това? Трябва да се затягат мерки според вас ли? Абсолютно. Според мен и според всички водещи епидемиолози и лекарите на първа линия от медицинска гледна точка, това е неоспорим факт, че без строги мерки за 3 седмици и поне период, ние няма как да се справим с кризата в момента. Просто е невъзможно. Това го показва опитът и на другите държави, които вече взеха драстично по-строги мерки от нас и започнаха да се справят вече с пандемията. Примери най-различни има в Европа и не само. Добре, нека да погледнем към тенденциите. Ако се останем повече в къщи, има затваряне, тотално затваряне, популярното вече станало локдаун и прочие, как числата ще се променят според вас? Много зависи, пак казвам, кога го направим, защото колкото повече се бавим, толкова повече време ще отнеме на локдауна, за да видим реалния ефект от него. Минимум 14 дни, по-скоро даже до 28 дни се вижда ефектът от мерките и от един локдаун. Първоначално дори те числата няма да спрат да нарастват при един локдаун през първите дни до седмица. След това ще има стабилизиране на някакви високи нива и чак тогава може да видим спад на случаите.
Аз не случайно ви питах дали до края на месеца може да се очаква, че са трудните дни, защото пък декември е наситен с много празници. Знаем, че традиционно ние се събираме семейно на тези празници. Имаше едно притеснение, помним, по Велик ден, когато ни призоваваха да не пътуваме, да не се събираме на големи групи. Сега време ли отново да припомним това? Абсолютно, защото една от основните среди на разпространение е семейната, за съжаление, домакинствата. Така че колкото повече ограничим контактите си, колкото и да ни се иска, толкова повече намаляваме риска от разпространение. Затова е важно и сега да вземем мерки. Тогава ще имаме едни по-спокойни празници с семействата си и ще можем да започнем годината много по-спокойно, наистина, по-овладяно, и което е добре и за икономиката, защото в момента и тя страда, както видяхме и от вашия репортаж, тя страда така или иначе. Когато говорим за огнища, ние ще погледнем в днешното предаване към такива места, които наистина има някакъв пик на заразяването. В момента обаче в фокуса на вниманието отново са училищата. А ако погледнем числата, какво говорите и основателно ли е да се смята, че е проблем ходенето на училище присъствено? Абсолютно това е проблем. Доказа го науката, видяхме го и в България. Училищата, когато има толкова висока заболеваемост сред обществото, те са ускорител на пандемията. Защо децата не боледуват? Те само пренасят. Това е факт. Да, по-леко карат вируса, макар че има изключения, но са преносител. Особено по-големите ученици доказано пренасят вируса в някои случаи повече от самите големи хора. И то безсимптомно. Се казва, същите тези ученици са в мола, същите тези ученици са в ресторанта, в парка, виждат се с други хора. Точно така е. Затова мерките са симбиоза от най-различни фактори. Не е само да затворим училища. Затова казвам, трябва да затворим колкото можем повече неща за 3 седмици, за да видим ефекта от това. А в училище се случва това, че децата до този момент бяха без маски за дълъг период в затворени пространства, безсимптомно пренасяха вируса, след това този вирус се пренасяше и в къщи, в семейна среда, от семейна среда отиваше в офисите, къде е също рисков фактор, в градския транспорт, и докато хванем един безсимптомен човек, вирусът е разпространен неконтролируемо. Така че това е ключово нещо, за да се овладее пандемичната ситуация. Сега маските и вече на по-малките ученици ще бъдат задължителни дори в клас. Ще се подобрят ли нещата? Това са мерки, които ние ги говорихме с Министерството на здравеопазването и образованието още преди началото на учебната година. Както и тези ротационни принципи на работа, хибридни модели. За съжаление, ги взехме твърде късно. Те са модели, които държавите ги приложиха по време на ситуацията, преди тя да стигне такива стойности. В момента, да, те ще имат своя ефект след, пак казвам, 14 дни, но той няма да е достатъчен. Това са мерки, които да прилагаме, когато ситуацията в обществото е в някакви нормални граси, а тя в момента е напълно изпусната от управление. И виждаме днес, в момента 20 000 е разликата между карантинираните и активните случаи. Тоест 20 000 човека, позитивни, официално позитивни, те дори не са карантинирани официално. Да не говорим за техни контактни лица, да не говорим за техни лица от първи ред контактни. Това значи, колко средно имат между 3 и 5 човека, да вземем малко я брой 3 човека контакти от първи ред, това значи 60 000 души, които са контактни от първия ред, разпространяват потенциално вируса неконтролируемо, което е просто нелепо в ситуацията. Ние буквално не управляваме пандемията, разчитаме единствено на късмета и на самосъзнанието на хората. Като казвате всичко това, отваряме и темата за тестването. В момента в статистиката, която коментираме и с вас и казваме всеки ден, са онези хора с положителни PCR тестове. Не влизат антигенните тестове. Ако влязат и те в тази статистика, как ще се промени картината? Точно това е проблема, да, наистина. Ние в момента нямаме данни за реалната ситуация в България, което е много притеснително. За да управляваш пандемия и всичко в теорията на управлението, ти трябва да имаш данни. Тогава как правите математическите модели? Все по-трудно става. Все по-трудно става, особено с въвеждането на антигенните тестове, които са немалък брой, и процента, доколкото знам, и при тях в момента позитивно е също над 40 от тези, които са направени в различни ДКЦ-та, имам информация. Тоест, ние не знаем какъв е реалният брой на заразените в България. По различни сметки на математически модели са между 3 и 8 пъти разликата между реалния брой и регистрирания брой. Трудно е да правим сметки. Отделен проблем е, че в момента и данните, които използвахме за хоспитализациите, също не са реални. Защото обикновено около 15% е дела на хоспитализираните в момента в България 7,5%. Тоест един сериозен процент от хората, които по принцип се нуждаят от хоспитализация, нямат достъп до болнично лечение и също изкривява данните и възможности да боравим с
база данни, оттам се изкривява и смъртността, защото много по-късно хората стигат до лечебно заведение в много по-тежко състояние. Съответно, това увеличава, намалява възможността те да бъдат спасени техните животи. И това го виждаме с данните на НСИ за 45-та седмица, където имаме с близо 1000 души надвишена смъртност. Това е изключително високо число. По време на пандемия, както показаха и данните на други държави, огромна част от тази надвижена смъртност директно е в следствие на COVID. В момента имаме нерегистрирана смъртност от COVID, точно защото липсват тестове. Има множество сигнали за хора, които почиват с грипоподобни симптоми, но никога не им е правен тест. Има много села, на които те няма лаборатория, в близо до 60 км дори до населеното място. И по различни данни, около 50% може би е по-висока в момента смъртността от COVID, директно смъртността от COVID. Тоест, ако сега имаме 100 души, над 100 средно случаи смъртни, официално регистрирани, те най-вероятно са близо 150 гонят, може би и нагоре може да стигнат на ден, неофициално регистрираните, но вследствие на COVID. А другите случаи, които са, те също са в резултат на вторична смъртност от COVID, защото много хора нямат достъп до нормална лечебна помощ от всякакви заболявания. Това отново е вследствие на кризата и нейното неуправляване. Като говорим обаче за всичко това, което в момента също вие изнасяте и като информация и данни, има, често чуваме такова обяснение, че понякога просто числата и се струпва, така да ги кажа. Примерно за смъртността имаше едни дни, в които тя беше изключително висока, но тя не била дадена на време. Възможно ли да има и такова изкривяване? Ние да нямаме ясната картина за дадения ден, защото са се натрупали някакви случаи от предишни. Това обикновено се случва, нали, в един определен ден от седмица. Знаем кой е, той е, нали, след събота и неделя. Но, както видяхме, следващите два дни потвърдиха тенденцията. Вече трети ден ние имаме над 100 случая, което вече преди 10 дни аз го предвидих, че се случи. Първо, че ще стигнем 100 случая, след това ще ги задържим 3-4 дни поне. Доколко можем да стигнем според вас? Ами така, съвсем скоро ще стигнем 150, ще ги минем и ще гоним 200 случая на ден смъртни, но пак ви казвам, зависи колко успеем официално да регистрираме. Те и в момента най-вероятно гонят 200 случая в сесия на COVID. Просто не са регистрирани като такива. Не, че има някаква манипулация, просто това неименуемо следва във всяка държава, в която пандемията е изпусната. Просто не регистрираш смъртността от конкретното заболяване, което в момента върлува на огромен процент в обществото. Така че, според мен, скоро в близките седмици ще стигнем 200 случая на ден, а оттам насетне зависи дали сме взели мерки, защото при смъртността те са ретроспективни данните. Тоест, в момента виждаме горе-долу смъртността на заразените около 1 ноември, седмицата преди 1 ноември. А тогава имахме два пъти по-малко заразени средно на ден, два пъти по-малко в критично състояние средно на ден и близо три пъти по-ниска смъртност. Това значи след две седмици евентуално и смъртността ще скочи между един и два пъти. Но пак казвам, зависи колко и кога хората ще имат достъп до болнична помощ. И на финала на нашия разговор ви моля за коментар кратък за това къде сме ние в Европа, защото след малко и това ще коментираме, що се отнася до разпространението. В началото ни хвалиха, а сега? Сега тотално нещата се изпусти, за съжаление, и скоро ще оглавим почти всички класации в Европа. По някои класации в определени дни по смъртност сме в първите челни места, топ 5 и на света. По смъртност на брой на милион население, нали, която трябва да се отнесеш, за да видиш какъв е мащаба в твоята държава. Наистина ситуацията е много неприятна. Загиват много медици и загиват много учители. И аз тук искам да кажа нещо важно, нещо все пак позитивно е, че създадахме фонд за децата на герои с проект за доброто, който цели да подпомогне точно такива деца на медици и учители, които са загубили битката с COVID-19. Идеята е да дадем финансова помощ, стипендия на тези дечица до навършване на пълнолетие, така че моля, който може да помогне, проект за доброто, за децата къде на герои. Къде може да ви намерите? Как да се свържат? Чрез платформата BG се дарява всеки колкото може. Проект за доброто може да напишете за децата на герои. Това е наистина прекрасна инициатива. Ние ще се опитаме да подпомогнем децата не само финансово в тази тежка мъка. За съжаление, вчера именно наш колега, учител на 33 години, загуби битката с вируса без придружаващи заболявания и остави жена и дете, което е наистина голяма трагедия, и ние се опитваме с
фонда за децата на герои да подпомогнем такива случаи, защото мъката е огромна, но все пак нека бъдем хора и да се опитаме да правим добро. Да, който може, нека да помогне, защото тези семейства имат нужда и от морална, но и от финансова подкрепа в този един момент, така че нека да се свържат с вас и да намерят начин да помогнат и в случая, както казахте, с този вчера ваш колега. Вие самия сте учител. Точно математика. Така. Как виждате нещата в българското училище в момента и дебата онлайн или присъствено? Абсолютно. За 3 седмици задължително онлайн да премине системата. Както казах, тя е ускорител на пандемията и ние не може да се справим. Отделно, много ключово нещо. В момента нямаме учители. Ние по принцип нямаме учители, а в момента ситуацията е ужасяваща, защото огромен процент заболеваемост има сред колегите. Виждаме, имаме училища по 20-25% заболели колеги. Учителите са в най-рисковата група, 27% са в изключително рискова група да прекарат тежко вируса. По-възрастните ваши колеги, да кажа. Е изключително висок. Леталитетът е 1,5% при учителите, което е ужасяващо. Съответно, ние, ако не защитим учителите, ние скоро няма да си говорим дали ще имаме онлайн, дали ще имаме дистанционно обучение, дали ще имаме обучение с маски или без маски. Няма да има кой да учи децата ни в определени региони и това се случва дори в елитни столични училища. В момента търсят учители, защото ситуацията е наистина изключително притеснителна и трябва да защитим български учител и българското образование, защото ефектите от кризата ще са големи, дългосрочни, особено в сферата на образованието. В момента нямаме качествено образование и в присъствената му форма. Затова в следващите години ще са изключително ключови да имаме качествени хора и хората ще възвърнат системата и образователната, здравната и държавата ни, за да излезе от кризата. Благодаря ви за този коментар в нашото студио. Важни неща казахте, така че дано и подкрепата, която е нужна на държавата, да бъде адекватна в тази една ситуация. Кратко прекъсване. Веднага след това продължаваме темата именно с образованието в ситуацията на COVID-19. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. От разговора ни преди малко разбрахте, продължава да е сериозен проблема с недостига на български учители в ситуацията, в която се намираме на пандемия от COVID-19, именно защото и по-възрастните от тях заболяват или пък са карантинирани. Родители в Бургаско влизат в училище. Как и защо? Сега ще разберем от Давид Сукнаров. Добро утро! Добро утро от основно училище Васил Априлов в Бургас. При мен са две от общо 6 доброволки родители, които заместват болни учители. Разбира се, всички те имат нужната квалификация, за да преподават на деца, но първо искам да попитам директора на учебното заведение. Защо изпитахте липса на учители и чия беше идеята доброволци да влязат в клас? Добро утро на вас и на зрителите на Българска национална телевизия. Изпитахме нужда, когато една част от колегите се разболяха с грипоподобни симптоми, а имаше и такива с COVID-19. Тогава ние, Министерството на образованието и науката, в началото на учебната година е създала платформа с заместващи учители. В тази платформа потърсих заместващ учител и когато пристигна колегата, се оказа, че той е наш родител. Тогава ми дойде идеята, че това е един скрит резерв, особено в град като Бургас, където може чрез родителската общност да се потърси такива наши колеги, които в това време, в което трябва да си помагаме, те ще бъдат до нас. Нашите родители винаги са били сериозни партньори в живота на училището. Така че аз обърнах с призив с молба към тях, който има нужната квалификация и желание, разбира се, да подпомогне обезпечаването на учебния процес, да ме се обади и така бях много приятно изненадана, че 6 доброволци се откликнаха на нашата молба. В момента 3 от тях заместват отсъстващи колеги. Колко са точно отсъстващите ви колеги към момента заради COVID-19?
в момента общо са 10 отсъстващи колеги, като 4 от тях са с COVID-19. А имате ли нужда от още доброволци или на този етап сте успели така да запълните капацитета на учители, които имате нужда? До този момент успешно сме попълнили капацитета от нужда, която изпитвахме, и се надявам, разбира се, моите колеги да се възстановяват бързо и да се върнат. Добре, благодаря ви. Сега ще отидем и пред доброволците. Здравейте, да се представите. Добро утро, казвам се Екатерина Христова. Вие до сега не сте практикували професията, но имате нужната квалификация. Трудно ли влязахте в кожата на учител? Да, много ми беше трудно, понеже аз съм доста далеч от учебния процес. И когато дойдох тук, откликвайки на призива на госпожа Стефанова, научих докъде са стигнали децата, но трябваше да видя и материала, който са минали, за да мога да се съобразя със знанията на учениците, какво знаят, какво могат, и да можем да продължим нататък. Таня също е един от доброволците. Вие сте учител също така. Защо решихте да откликнете на молбата на училището и да преподавате на децата в тази трудна ситуация? Добро утро. Аз съм всъщност човека, който беше повикан първоначално госпожа Стефанова. Тоест аз си бях подала документите към банката на МОН като заместващ учител. И след като си изкарах времето, в което трябваше да замествам колежката, дойде и призива на директорката, и аз просто и се обадих и казах, че ако мога и по друг предмет или където тя прецени, че мога да бъда полезна, ще се отзова. Така че в момента съм и към родителите доброволци. Добре, вие освен учители сте и родители, така че няма как да не ви попитам и за носенето на маски в клас, които ще са задължителни за по-големите ученици, а училището решава за по-малките. Вие сте родители на деца в кой втори клас? Втори клас. Одобрявате ли тази мярка? За мен, за по-малките, от първи до четвърти клас, смятам, че не е много удачно, тъй като трудно им е на децата. Те и по принцип трудно и в коридора ходят с маски. Така че като родител смятам, че по-малките е добре да са без маски. За финал ще се върна и към директора на учебното заведение да попитам вас, понеже всяко училище решава дали по-малките ученици ще трябва да носят маски. Каква е ситуацията при вас към момента и какво предвиждате? Към момента ще се свика заседание на педагогическия съвет, на което заседание аз мисля, че моите колеги ще вземат най-доброто решение за учениците първи-четвърти клас. Разбира се, ще бъде отчетено и мнението на родителите. Добре, благодаря ви. Разбрахте, към момента училището се е справило с недостига на учители и следващите дни ще се реши дали по-малките ученици ще трябва да носят маски в клас. Това от тук, колеги. Благодаря ти, Давид. Наистина тема с продължение и в развитие, защото и в момента продължава да се обсъждат мерките, които се взимат в българските училища, но нещо много важно чухме преди малко. В крайна сметка банката за учители дават своя резултат, защото виждате, че има и доброволци. И още за COVID-19, дом за стари хора в Казанлък се оказа огнище на COVID. Заразени са 35 души, домуващите 7 от персонала. Предстои днес да им бъдат направени PCR-тестове. Десислава Петкова, включваме сега с още информация. Добро утро, Деси! Добро утро. Дома за възрастни хора Маргарита Себова в Казанлък. Да, 42 души тук са дали положителна проба за наличието на COVID-19. Това, което можем да кажем със сигурност, тъй като домуващите имат ограничен достъп и не напускат дома, че заразата може би е влязла отвън. Каква е ситуацията към момента? Ще попитаме заместник кметът на община Казанлък, господин Ахмед Мехмед. Доколкото разбрахме, ще бъдат направени и PCR-тестове. Да, така е. Добро утро най-напред на вас и на вашите зрители. Да, така е. Ще бъдат направени и днес допълнително PCR-тестове на потребителите, които са показали положителен резултат от антигенните тестове. Към момента общото им здравословно състояние е добро. Под наблюдение са от медицинския персонал в дома. 7 от персонала са с положителен антигенен тест, 6 от които са потвърдени вече с PCR, и днеска продължава тестването на потребителите.
В предварителния ни разговор, господин Мехмед, казахте, че изключително строги са мерките тук. Да, така е. Мерките са наистина изключително строги. От месец март, след въвеждане на извънредното положение, е прекратен приема на потребители в услугата. Ежемесечно се извършват проверки от служители на отдел социални дейности към община Казанлък за спазване на мерките относно дезинфекция, носене на лични предпазни средства, триаж, как се води чек-листа за дезинфекция, попълвали се, водили се дневника за триаж на персонала. Така че към момента това, което е необходимо, община Казанлък, съгласно указанията на Министерството на здравеопазването и на Агенция социално подпомагане, сме изпълнили. Заразените с COVID възрастни хора изолирани ли са към момента? Да, към момента всички възрастни хора и потребители, които са с положителен антигенен тест, са изолирани. Те са позиционирани на първия и втория етаж, третия и четвъртия етаж са чисти към момента. 6 са потвърдени души от персонал. Имаме технически проблем, за съжаление, от Казанлък, но разбрахте отново поглед към домовете за възрастни хора. Там в Казанлъжкия такъв има в момента заразени възрастни хора, има и заразени от персонала. Днес още информация очакваме, след като им излезат и данните от PCR-тестовете, но всъщност именно такива домове бяха вече и огнища на заразата и в по-ранните месеци на разпространението на COVID-19 и особени мерки трябва и бяха взети. Така че продължаваме да следим тази ситуация и в новините по света и у нас в днешния ден. За разпространението на коронавируса в България, мерките, които предлага и СЗО и ситуацията в света, ще говорим и в следващите минути. Мой гост сега е Скендер Сила, представител на Световната здравна организация у нас. Добро утро, здравейте! Добро утро! Да започнем с по-общата картина и тогава да погледнем и към нашата страна. Как се справи Европа според вас? С COVID-19. How is Europe doing with COVID-19? Well, COVID-19 pandemic has caused a real pandemic, challenge for COVID-19 е голямо предизвикателство. Right now in the European regions, в момента в Европа ситуацията е критична. Many countries в много държави the number of beds, се увеличават броя на леглата, интензивните отделения са претварени. И виждаме не само експоненциалното увеличение на случаите, но и се увеличава броя на починалите. За съжаление, ситуацията в България е още по-трудна. От началото Световната здравна организация даде указания на държавите членки, включително България. Има нужда да се увеличи тестването, проследяването на контактите, карантинирането и изолацията. Но другото измерение е увеличаване на информираността на населението. Какво означава това? Всеки има своята роля в борбата срещу тази смъртоносна пандемия. Има някои прости мерки, които всеки може да вземе, като носенето на маска, редовно миене на ръце, поддържане на дистанция, избягване на места, където има повече хора. Защото за някои хора, по-възрастни, страдащи от хронични заболявания, спазването на тези мерки е въпрос на живот и смърт. И именно затова през тези месеци трябва да бъдем много внимателни, за да спасяваме човешки животи. В момента виждаме, че смъртността е три пъти по-висока. Повече от 100 души на ден от известно време. Така че това не са анонимни хора. Това са нашите майки, бащи, деца, братя, сестри. И затова се обръщам към всички. Вземете всички необходими мерки, за да се преодолее тази пандемия по по-отговорен начин. Заедно можем
да повлияем в положителна посока. Като казвате всичко това, според вас тогава кой не се справи достатъчно добре в тази сложна, трудна ситуация? Обществото, което продължава дебатите за и против маските, за и против по-крутите мерки? Или управляващите, които може би забавиха определени такива мерки? Въз основа на информацията и на международната научна мисъл, държавите, които предприеха агресивни мерки от самото начало, но ангажираха и обществеността. Гражданите спазваха мерките и тогава успехът е по-добър. Но ние не сме в състояние да посочваме с пръст или да обвиняваме кой и какво. Казваме само, че всеки има своята роля. Особено младите хора, например. Знаем, че красивите момчета и момичета на България са най-добрата част от обществото, но те са много динамични. Те пътуват, но трябва да внимават, когато посещават своите баби и дядо, защото доказателствата показват, че повечето заразяване става в домакинството, в ресторанти, в дискотеки, в големи, в местата, където има големи групи от хора, религиозни събирания. Така че това са основните мерки, които трябва да се спазват. Разбира се, не можем да контролираме поведението на хората в домовете им, но на този етап трябва да ограничим посещенията при роднини, защото по този начин можем да ги заразим. Има други начин да влезем във връзка с тях. Можем да общуваме с тях, но от разстояние. По-възрастните хора трябва да бъдат подпомогнати от близки, от съседи, но трябва много да внимаваме с контактите. Да, но ако може за ваше лично мнение и като съвет, защото това, което казвате и което чуваме от властите, по-скоро да се разчита на самосъзнанието на хората. Но трябва ли да има категорично затваряне и в момента в нашата страна, такова каквото виждаме в други страни в Европа, според вас? Световната здравна организация не препоръчва пълно национално затваряне, поне не преди да бъдат приложени всички останали мерки. Тоест трябва да има ограничения в конкретни сфери, примерно барове, ресторанти, места, където се събират много хора. Но да се вземе предвид и това, че пълното национално затваряне може да има сериозни последствия за психичното здраве на хората и медицината също няма да може да помогне на онези, които ще умрат, да речем, от удар, от инсулт и така нататък. Но в случаите, в които системата на здравеопазването вече не може да се справи, когато се увеличават бройките на заразените, тогава властите трябва да вземат съответните решения. Ние не можем да решаваме вместо националните правителства, но пълното затваряне е последната мярка. За това ли виждаме и протести в Европа, например, за затягането, срещу затягането на мерките? Хората имат право да протестират, да изразяват себе си. Свободата на словото е тяхно право. Но СЗО дава ясни указания. Хората трябва да спазват дистанция и да носят маски, защото тези протести могат да се окажат така наречените суперспредери, или т.е. супер възможности за разпространяване на вируса и така нещата да се влошат допълнително, докато здравните работници денонощно се борят за спасяване на човешки животи. Да поговорим и към нещата, които Световната здравна организация предлага и като част от мерки, например за антигенните тестове, които в нашата страна станаха все по-популярни, но все още не са приравнени с PCR-тестовете. Най-малкото, що се отнася до статистиката. Трябва ли това да се промени и те да се използват така, както и PCR-тестовете?
manner according to your opinion? As of to now, PCR в момента PCR-а е най-надежният тест по отношение на спецификата и чувствителността. И затова СЗО препоръча от самото начало PCR-а да се използва за диагностични цели. Но сега виждаме бързи тестове, тези антигенни тестове, и тестове, които могат дори да се прилагат у дома. В Съединените щати вчера беше одобрен такъв тест. И в Европейския съюз скоро той ще бъде одобрен. Очакваме през идните седмици това да стане. СЗО извършва съгласуване с различни фармацевтични институти и фирми, за да се закупят и дарят такива тестове на страните с нисък и среден доход. Но в България има много добри професионалисти в Националния център по заразни паразитни болести, например. Те следят новостите в сферата и те могат да обяснят по какъв начин да се използват тези тестове. Те ще обяснят на българските научни работници как да става това. И да използваме съвета на тези институции. Не можем чисто механично да приложим практиката от други страни. Икономическите условия са различни. Навиците на хората са различни и така нататък. Споменавам го просто за да се има и това предвид, но СЗО е издало насоки кога и как да се използват тези тестове. Една от прогнозите на СЗО беше, че пандемията ще отшуми в края на 2021 година. На ваксината ли се разчита това да се случи, когато тя се появи и вече я има? In recent days, напоследък we are very lucky to have very promising results about the има много обещаващи резултати в сферата на ваксините. Някои фирми докладват успех над 90, дори над 95%. И това е прекрасна новина. Но все още ваксината не е на лице, за да се извърши масова имунизация. И до тогава, докато това стане, трябва да се прилагат мерките, за които говорихме. В Европейския регион и България е в европейски член на Европейския съюз. Ваксината може би ще бъде налична към края на март и след това, за да се прилага масово. Но трябва да подчертаем, че в началото няма да има достатъчно ваксини за всички. Трябва да се приоритизират някои групи, възрастни хора, хора с хронични заболявания и медиците на първа линия, онези, които са на първа линия. Но със сигурност ваксината ще помогне в много голяма степен да се види края на пандемията, но от средата на 2021 година, но включително и по-нататъка, тези усилия ще продължат, за да няма експоненциално разпространение. Темата за ваксините върви паралелно и с темата за лечението на коронавируса в нашата страна. Нещо, което наблюдаваме последните седмици, е презапасяването с лекарства. Нещо повече, самолечението, включително и с антибиотици. Вчера говорихте по тази тема и тя е важна в по-дългосрочен план. Говоря за антибиотичната резистентност. Защо е толкова важно в момента отново да обърнем и да акцентираме върху това, върху този проблем? Благодаря ви много, че повдигате този изключително важен въпрос. Защото тази резистентност представлява едно от основните предизвикателства в сферата на общественото здраве през този век.
Нека да не забравяме това. Имаме много дейности в тази сфера и в България. И фактите са следните. Получаваме информация, която е много тревожна за неподходящото използване на антибиотика от началото на пандемията. Хората се самолекуват. Дори и лекарите предписват количество антибиотици, които не са необходими, например. Въз основа на научните доказателства, с които разполагаме, хоспитализираните пациенти с COVID, само около 8% от тях имат и бактериална инфекция. А 72% от всички хоспитализирани пациенти се лекуват с антибиотици. Не искаме пандемията от COVID-19 да създаде друга предпоставки за друга катастрофа в сферата на общественото здраве. Независимо дали човек си мие ръцете или кара децата да си мият ръцете, или в селското стопанство хората, които работят, взимат решения, свързани с техните животни, това има отношение към антибиотичната резистентност. И всичко това е отговорност на всеки от нас. Кратък отговор. 2021 година, края на 2021 година или е края на пандемията? Will that be the end of the pandemic? The summer and next week winter would be much easier, much lighter. Лятото и следващата зима ще бъдат много по-лесни, много по-леки от настоящата. Тази зима ще бъде най-тежката заради втората вълна. Но точно кога ще бъде края на пандемията, не се знае. Много с точност. Искам да ви подаря маска. Благодаря ви много. Благодаря. Благодаря. Thank you. Благодаря. Пазете се, бъдете здрави и очакваме отново, разбира се, в нашото студио с важни информации и данни за всичко, което се случва и в нашата страна и не само. Благодаря ви за този разговор. Новините веднага след това с вице-премиера Красимир Каракачанов. Ще коментираме актуалните теми в нашата страна, а и не само. Останете с нас. Добро утро отново ви казвам, уважаеми зрители на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Каза ви преди малко Юлия Наева. Вицепремиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов е следващият ни гост. С него ще говорим за това как и защо се стигна до тук, че именно България да блокира пътя на Република Северна Македония към Европейския съюз на този етап. Разбира се, няма да подминем и родните сюжети, които заслужават своя коментар като управление. Здравейте, господин Каракачанов. Здравейте, добро утро. Да започнем именно с темата за Република Северна Македония и нещата, които изговориха и от опозицията. Закъсняла ли беше тази реакция на страната ни? Не, не е закъсняла, защото в края на краищата, сега именно по време на германското председателство, тези 6 месеца до края на годината, темата отново е актуална. Иначе България винаги имала една много ясна и последователна позиция, а именно, че България е за разширяването на Европейския съюз на територията на Западните Балкани, като на първо место ние разглеждаме Македония, където живеят наши сънародници. Но винаги сме подчертавали и не само това правителство, и предишни правителства, но особено това правителство, ясно и категорично, направи много усилия, стигна се до подписването на договора от 1 август 2017 година, помощта, която България оказа за влизането на Македония в НАТО. Но винаги сме казвали, че това не може да бъде безусловно. Че Македония трябва да покрие определени критерии, които основни от които е отношенията и с България. Защото има много проблеми в това отношение. Аз ще започна от генезиса на проблема. Къде е проблема? Проблема е не в това правителство на Скопие, а във всички правителства на Република Македония, сега Северна Македония, които управляваха след 1991 година. Те смятаха, че дори ставайки независима държава, отделяйки се от Югославия, могат да продължат по стария начин, със старата антибългарска идеология и със старата практика да създават своя идентичност
различна от българската, на базата на фалшификация на българската история и най-вече на насаждането през образователната система, през институциите. Но това през... официалното говорене в Република Северна Македония ли е? Моля? Тази антибългарска риторика, официалното говорене ли е? Вижте, това е говоренето на така наречения им политически елит. Ако погледнете, политическия им елит до един почти произхождат все от стария политически елит от времето на Югославия. И техните връзки на север не са прекъснати. Тоест, тяхното намерение да хем да стават независима държава, но да не променят нищо в отношенията си с България, пак казва, най-вече омразата, която се възпитава и насажда. Ще поговорим не, за това. Не са само учебниците по история. Това са филми, това са книги, това са чествания, мероприятия, паметници. Няма село в Македония, в което да няма поне една плоча срещу българите. Поне една. За причините за това след малко, но ми се иска не нещо ново, разбира се, през медиите в България и медиите в Република Северна Македония, политиците да си говорят, но едно интервю на премиера Зоран Заев придоби популярност у нас. На въпрос на журналист, на водещия, дали би показал среден пръст на българите, той по памета, цитирам, каза да, иска ми се, но какво от това, какво бихме постигнали, не трябва. Как не казва точно това, да. Не казва точно това и не е толкова краен. В интерес на истината, ако бъдем обективни, именно Зоран Заев е политика в сегашната политическа гарнитура на Македония, който държи най-умерения и най-разумния език. Не е казал точно това. Казва, че и той може да го направи, но между другото, тук въпрос е... Не въпрос е. Журналиста му задава довольно провокативен въпрос. Но, ако погледнете и сравните българските медии, вие знаете, също българските медии има много критики. Но ако се сравните с македонските медии, извинявайте, ние изглеждаме като CNN. В сравнение с... техните медии изглеждат като, как да кажа, като една селска клюкарница, в която псовнята, обидата, мръсните думи спрямо жени, обидите спрямо политически опонент, в конкретния случай България, са нещо, как да кажа, нещо, което се намира за нормално. Но нека да коментираме смисъла на това интервю, защото, например, той там казва, че не разбира къде точно не изпълнява договора си с България. Ами, не знам, аз съм го обяснявал поне аз лично няколко пъти. Моята колежка, вице-премиера Захариева, може би няколко десетки пъти. И? Премиера Борисов, поне в мое присъствие, 4-5 пъти. Проблемът е следния. Неизпълнението на договора от тяхна страна е в това, че нищо не се променя в тяхната политика, с изключение на това, че от време на време, до преди един месец, правеха някоя, как да кажа, някое добронамерено изказване, то предимно Зоран Заев, спрямо България. Декларации за добри намерения. Само, че за декларации политика не се прави. Добре, вярно ли, защото че те настояват за македонско малцинство в нашата страна? Не са спряли с това нещо. Не само да подръчкват определени, така да се каже, техни агенти в България и да ги финансират, но и през своята дипломация, която разчита на наша подкрепа, през своята дипломация се опитват в международен план да дискредитират България, поставяйки този въпрос зад гърба ни. Аз си го казах в прав текст на последната среща. Това, което правите, е крайно непочтено. Разговаряте с нас и очаквате подкрепа, а зад гърба ни ходите и се опитвате да черните и да злепоставяте България. Ще има ли ефект от това? Ще ни натиснат ли, грубо казано? Кой да ни натиснат? Той, както се казва, матчът свърши онзи ден. От тук нататък съвсем теоретично има възможност до края на годината, ако Македония е готова, да се внесе отново в дневния ред. Но това е теоретично. В края на края ще има, няма един месец до края на председателството на Германия. Извинявайте, само ще отворя една скоба. Така че теоретично е възможно, но реално няма как да се случи. Ще ви попитам, нарочно ли продължавате да казвате Македония, а не Република Северна Македония? Знаете, по инерция, защото знаете, че България беше първата държава, която призна държавата Македония като Република Македония. Аз съм бил един от хората тогава, макар и студент още, които в университета организирахме протести пред югославското посолство, защото помните, че тогава, когато Хърватска, Словения обявиха независимост, частите на югославската армия влязоха и започна гражданската война. Аз като студент и много мои колеги тогава, пък и цялото българско общество, организирахме едни протести, с които настоявахме да няма агресия в Македония. Мога да ви кажа, че благодарение не само на тези протести, благодарение на тогавашния президент Желев, Македония
беше призната за български президент Желев. Беше призната за независима държава. То точно за това на... сега Зоран Заев казва, че е малко странно точно българите да има такава реакция в момента. Вижте, когато аз им разказвах и някои народни приказки така, да се сетат. Ами, когато се лъжливото овчарче е така, когато един път излъжеш, втори път излъжеш, трети път излъжеш, никой ти няма доверие. Когато лъжеш 30 години, България не може да ти има доверие. Както се казва, Господ дава, в кошара не вкарва. България 30 години се държи абсолютно приятелски, дори затваряйки си и двете уши, някой път и едното око за подобни антибългарски кампании и провокации. В името на това, между другото, все още съществуват и такива наивници, които обясняват, ами дайте да ги пуснеме. Те са малко. Видяхте изследването на общественото мнение, а и вчера в референдум. Видяхте, 84% от българския народ е против това да се прави компромиси с историята, идентичността и достоинството на България. Край с компромисите, така ли казвам? Ние сме го казали още преди 3 години. Край с компромисите. Има все още едни наивници, които сега някои от тях не са съвсем безкорисни, искам да подчертая, не са съвсем безкорисни, които проследи човек така житие, битието и ходенията на Скопие и участията им в някои мероприятия в Скопие. Става въпрос за определени лични интереси, но има и наивници. Назовете имена. За кого говорите? Имена би било официално. Вижте ги тези, които най-много лаят по медиите против позицията на България. И някои от тях, ако прочувъркате малко, ще разберете за какво говоря. Няма нужда да си шеф на службата за сигурност, да проследиш нещата. Други обаче от едно такова наивно усещане, дайте сега да ги пуснем както ги пуснахме в НАТО, да ги пуснем в Европейския съюз и те ще се оправят. Самия бивш министър-председател на Македония, Любчо Георгиевски, преди 2-3 седмици, не помня в коя телевизия, го каза. Въпреки желанието на обществото и на част от политиците да се подобрат отношенията, Македония се управлява от една друга дълбока държава. Това са бившите югославски служби, свързани с Белград. Това са икономически лобита, свързани отново на север. Това са политици, които генезисът им такъв. Собствениците на медиите и ръководителите на държавните медии, дълбоката държава не го позволява. Добре, ние с кого преговаряме всъщност? Едно правителство, което тази дълбока държава утре може да махне, ако то не й харесва. И то затова прави едни такива крайни изявления. Никога няма да отстъпим от идентитета, езика и така нататък. Докато вижте, тази дълбока държава не бъде... Магиосен кръг и сега като ви слушам... Ами няма магиосен кръг, не. България не бърза за никъде. България е член на Европейския съюз, положила е всички усилия за Македония, но съгласете се, не може да се опитваш да изграждаш идентичност на една държава, която започва да съществува реално. Никога преди това не е съществувала, преди 1944 година. И всички знаеме как става тази държава. Но тази риторика как помага на нашите взаимоотношения? Смятате ли, че те са безвъзвратно в една лоша... Тук тази риторика на Скопие не помага с нищо, защото държавата им създадена след 44-та година, езика им, извинайте ме, може би някъде в Гвинея, Бисау, Бурунди или някъде друга, да не обиждам държавите, някъде в четвъртия свят, има държава, която може да покаже снимки и протоколи от това как е създаден езика и и националността й, но тук на Балканите до нас, Република Македония, отидете в музеи, има и пишещата машина, на която са си писали новата азбука, снимки на класната дъска, на която двама-трима недоучили студенти от София отиват там и им правят новия език. Разбира се, една част от тях ги репресират, после, защото не са били антибългарски. Включително има протоколите, в които се казва, те отиват накрая в Белград. И в Белград им се казва, и то от министъра на вътрешните работи, ръководител на службите на Югославия, им се казва, махайте тези три български букви. Говориме за стария български правопис. Сложете пет сръбски букви, махате български думи, слагате сръбски думи и така правите езика. Е, добре, може ли ние да се съгласиме с един език, създаден по този начин, да се съгласиме с тяхното твърдение, че това е езика на Климент Охридски. Това е езика на цар Самуил. Ако ви спомена и Гоце Делчев, и отиваме вече съвсем... Не, Гоце Делчев е съвсем в края на историята. Те претендират от средновековието още. Извинете, целият свят нарича Самуил български цар. Неговият основен противник, който воюва 30 години, византийски император Василий, се нарича Василий българоубиец. В самия музей в Битоля, в Македония, има надпис на камък, на плоча, открит от англичани, от английски археолози, на който пише, наследника на цар Самуил пише, аз, Иван Владислав, наследник на българския цар Самуил, построих градът Битоля за защита на българският народ. Това са ваши това исторически е факти. Смятате ли обаче, че Европа тоест, разбира всички искам... тези аргументи? Или те са много наши си, много локални, вижте, много наши исторически? Аз ще ви кажа, вие ме попитахте дали не закъсняхме. Ние, горе-долу, 30 години
правихме една грешка. Говорим, ето казвам ние, имам предвид всички български правителства. Една грешка, която българските правителства правиха и в началото на 20 век. Коя тя? А именно, смятайки, че нашата кауза е справедлива, историческите факти, историческата справедливост е на наша страна, ние направихме много малко, и то предимно частни усилия, говоря на фондации, на организации, на ентусиасти, на ВМРО, ако щете, да популяризираме българската кауза по света. Докато в същото време, Югославия още по времето на Тито, а сега, по времето на Независима република, днес Северна Македония, се отделяха милиони. Знаете ли колко отделя македонското правителство в продължение на последните 10 години само за заплащането на една лобистка организация в Съединените щати? Колко? 4 милиона долара на година. Ние не сме похарчили и 4 долара, за да отпечатаме една листовчица, за да обясним на света къде е истината. Това е само за една лобистка организация. Колко пари се хвърлят за медии? Колко пари се хвърлят за създаване на каква ли не документалистика? Ако ще дори за купуване на души и съвести, които срещу една командировка или една почивка на Охридското езеро са готови да си затворят очите за историческите факти. Нещо повече. Ние не правиме нищо. Е, тук не е грешката. И ако продължиме, сега, както виждате, цялото общество е солидарно. България постъпи правилно. Показа характер, показа достоинство и обясни на света, че така няма да продължава. Между другото, вие казахте дали ни натиснат. Аз съм разговарял и с еврокомисара по разширяването. Разговарял съм на ниво министър на отбраната и вице-премьер с моя колега, немският военен министър. Разговарял съм сега при посещението на Съединените щати в Стейт департамента. Хората не са наясно какъв е точно генезиса на проблема. Когато обаче им обясниш, те не те натискат, както си представяха в Скопие. Те задават обикновено и същия въпрос. Какво ние може да бъдем полезни? Да посредничиме, нали, така. Така че в Скопие това им беше грешката. Те смятаха, че се намират още в една Югославия, в която като се скарат две републики, примерно Хърватска и Словения. Сега са го разбрали. Само за да ни остане време за другите теми. Сега мисля, че го разбраха. Много ви моля с много кратък коментар, ако ви обявят за персона на нон-грата, каквото предложение има, какво ще направим? Какво означава да ме обявят за персона на нон-грата? Ами няма да ходите там. Вижте, аз за разлика от техните политици съм обикалял Македония повече от тях. И познавам хората в Македония повече от тези, които сега в Скопие се возят на лъскавите мерцедеси и говорят от името на македонският народ. Няма да посмеят да го направят. Няма как да го направят, защото това какво би било? Това би било един крайно груб просташки дипломатически гаф. Как ще обясниш, че си направил министъра на външните работи на България или министъра на отбраната на България персона на град? Как ще стане тази работа, че не мога да се сетя? Не ми минава и през акъла как ще го направят. Добре, нека да преминем към другите теми, защото те са също много важни. И с един скандал ви предлагам сега да коментирате. Кой? Скандал. Не считате ли, че е недопустимо представител на България в Европейския парламент да реагира по начин, по който реагира с протестиращите пред вашата централа? Да ви попитам. Вие сте публично лице. Жена сте все пак. Но ако утре на улицата някой ви нападне, вие какво ще кажете? Аз съм публично лице. Дигам ръцете и подавам чантичката да ми откраднат, нали така? Или може би ще опитате. Не е съвсем същата. Напротив, тук има едни протестиращи, напротив, които идват никакви, пред централно управляващи. Не, няма никакви протестиращи. Първо, няма да се формализирам, че една група хора са решили без абсолютно никакво разрешение, без никакво законно основание да дойдат за протестиране едно. Разрешение за протест. Нямат разрешение. Такова. Не, нямат разрешение за протест. Не, не е нужно да има разрешение. Защо? За протест. Как има уведомление. Моля? Има само уведомление. По закон. Има уведомление до столична община. Точно така. В която искаш маршрут и той ти се одобрява. И ако не получиш забрана, го провеждаш. Вие проверите ли има ли такъв? Не, не съм проверен, съм убеден, че не са написали, ако въобще са писали нещо до столична община, че възнамеряват да отидат до една политическа централа и да чупат прозорци. Едва ли биха го написали? Добре, това, нека се пак да коментираме акта само, на... Само, не, да. Аз предлагам, не. Защото сега, е важно. Много е важно, обаче е важно не да хващаме нещата от опашката, а да ги хванем от началото на проблема. Мисля, че моите колеги вчера са ви изпратили. Пуснете го, ако обичате. Един клип, в момента кадри от нашата камера. Познайте го един клип, който е сниман от самите така наречени протестиращи. Между които протестиращи се забелязват едни лица, които нямат нищо общо с протестиращите. Има един политик, който му викаха Златния палец. Той все още е Златния палец. И той е там. Той какво протестира? Кажете кой?
Е, как кой? Сега, вие не знаете кой ли? Аз и България не знае кой ли? Аз зрители не знаят, да кажем. Твърдат някои в не особено трезво състояние, но не съм тил там, не съм го видял. Един такъв политик в една такава група от 50 души с 10 на свой човека и единствената камера е на неговата партийна телевизия. Вие смятате, че това е случайно. И вие наричате тези хора протест... Те са протестиращи, които имат някакви искания или несъгласия, нали така? Това искам да ви обясня, че тук не става просто за протестиращи. Защото тези протестиращи, които протестираха лятото, този човек не биха го допуснали. Той е част от управляващите. Така, едно, отново второ, ви връщам към въпрос. Второ, стигаме и до въпроса. Второ. Вижда се на клиповете, не знам дали го пуснахте, как тези така наречени протестиращи идват и се опитват да нахлуят в сграда, която е частна собственост. И евродепутатът Ангел Джамбазки ги полива с вода стигна, и хвърля бомбички. Ще стигна до там. След това се вижда много ясно как чупят прозореца на вратата. Имаме разбиване, взлом. Ние ги виждаме тези неща, така. За това така и преразказвам. И тогава, извинявайте, Ангел Джамбазки или аз дори да бях там, сме абсолютно в правото си да защитиме нашата собственост. Не е ли така? Или не е така? Как? Нямаме право да защитиме нашата собственост. Поливайки с вода от прозореца, хвърляйки да... пиратки и там бомбички. Напротив, в закона пише, че трябва да употребиш реципрочна сила. Когато срещу тебе хвърлят факли, защото фоето има протоколи полицейски. Това не е ли работа на полицията да въдвори ред, а не ваша да се саморазправи? Полицията в началото е няма. Значи да ги оставим да отидат да запалят сградата. Защото се вижда и много... И не мислихте, че това ще направя, ще запаля сградата? Има полицейски протоколи, госпожо. Само да кажа, че има едно писмо към председателя на Европейската комисия с искане за отзоваване на Ангел Джамбазки, защото... И кой го написал? Лице за контакт поставено с уважение Николай Зехирев. Ага, добре. И какво ще искат? Искат да бъдат необходими, предприети необходимите действия и този човек, цитирам, който е срам не само за България, но и срам и за институцията Европейски парламент, да бъде отзован и изключен като депутат. Айде да не коментираме глупости на несъстоятелни хора. Първо, появява се една тълпа от хора с явното намерение да дойдат да си говорят с нас или само да протестират. Вие направите ли опит да говорите с тези хора? Примерно Ангел Джамбазки да... Видяхте ли? Ма аз пак ви казвам, не знам кой клип излъчихте. То се ние виждаме вижда... в момента кадри от там, от ама нас то се вече. Вижда, то се вижда, че се идва не с намерението някой да разговаря. Окей, протестираш, протестираш, викаш, викаш. Защо викаш? Дали знаеш или не знаеш, друга тема не ме интересува. Викай си. Но когато почнеш да чупиш, когато се опитваш да нахлуеш на сила... Има органи на реда, само да свърша. Органите на реда, когато ги няма, извинявайте, ето тази философия доведе до това, че има органи реда и ще ги чакаме, доведе до това, че България е залята от битова престъпност. Да разбирам, че населени... не съжалявате за това, което се е случило. Да съжалявам. Не е била правилна да реакция. Съжалявам, че някой ще се опита да нахлуе в моята... И няма извинение, добре. Да дойде в моята соб... Извинявайте, не трябва ли да се извини този, който чупи в твоят прозорец, хвърля запалителни факти. Управляващите може би трябва да свикнат и на да някакви критики от страна и на управляващите. Вие смятате, че ако мен не ми харесва вашето... Ако има критика... Ма вие смятате, че ако не ми харесва вашето предаване или вие лично персонало, имам правото да дойда да ви щупа прозореца. Не казвам нищо такова. Не казвам нищо такова, но на агресията с агресия ли трябва да се отговаря? Напротив, когато има агресия, човек има законното си право да се защитава. Наистина, напредна много времето в нашия разговор. Плюс това, става въпрос за вандализъм. Това е сграда с историческа стойност, паметник на културата. Но това явно не го интересува този, който е организирал тази група. Има достатъчно кадри, може би трябва наистина да бъдат намерени хората, които ами, са направили хората това са намерени, те са видни. Да. Но пак казвам, добре. България е залята от битова престъпност и вие сега се опитвате да кажете на обикновените хора, които са оставени беззащитни и ги грабят всеки ден определени банди от гетата, че те трябва, като дойде бандата, да си подават пенсийката, моля ви, да си подават... Не казвайте такива изречения, защото не, нито съм го казвал, нито го мисля. Не, просто ви попитах, трябва ли на агресията с агресия да се отговаря в такава ситуация, трябва, в която има протестиращи някой... и управляващи. Първо трябва всеки един, който смята, че има право да чупи и да руши чужда собственост, да знае, че ще има и отсрещно ответно разбрахме действие. Разбрахме тази ваша теза. Хората сами ще преценят от тук нататък каква е тя и дали е правилна или неправилна. Аз оценки не искам да давам. Нека обаче в минутите до края на нашия разговор да коментираме другите важни теми. Например, детските надбавки, които пък изправиха едни срещу други системата на МВР и полицаите, които казаха, ние не искаме от децата да се взимат, да не се увеличават парите. И не е правилно. И не е правилно да... И въобще тези няколко колеги в парламента, депутати имам предвид, които са извадили този аргумент, ами сега ще вземем от детските надбавки да ги дадеме на полицаите, просто абсолютно неправилно. Не може да противопоставяш обществото.
Това е моя политическа теза и е теза на всеки национално мислещ българин. Българите трябва да сме единни и консолидирани като народ, а не да се разделяме на сини, червени, бембени, на деца или на полицаи и така. И какво ще е окончателното решение? Ами вижте, ние казахме първо, че ние не приемаме на подобна философия и че искаме всички български деца да получават детски надбавки, всяко семейство. С последвалите разговори с министъра на финансите, колегите ми от ВМРО в парламента са стигнали до следното решение. Всички български семейства, в които дохода на глава от семейството е до 510 лева, ще получават пълния размер на детските надбавки. Примерно, ако в едно семейство има две деца... Да, ние това го чухме в новините, така, господин Каракачанов. Така, момент, само да довършим, какво сме се разбрали. Да. Да обобщим само, защото дали това ще се случи или не, нашите зрители вече също ще го... Парламента. Да. Но тук въпросът беше, има ли някакъв конфликт отново в коалицията, защо вие разбрахте за тази промяна от медиите? Не, конфликт няма. Може би някой, група депутати от една коалиционна партия, решиха по някакъв начин да търсят разрешение на проблема с полицейските заплати по един неудачен начин. Сега какво сме направили ние? Помните, всъщност не знам дали сте се занимавали с тази тема детски надбавки и... Много. Да. Помните, че още преди години едно от първите неща, които ВМРО поиска, е семейно подоходното облагане. Да. За да можем да стимулираме работещите и учещите семейства. За да може да стимулираме ръждаемостта, грамотната, а не в гетата, където има важна тема, знам, че е стара ваша, но понеже така, мисля, не става това, минута до края на нашия разговор. Сега ще ви кажа какво се случва с две изречения. Първо, семействата с доходи на до 510 лева на член на семейството, т.е. едно семейство с две деца и двама родители, родителите, ако вземат по 1000 лева, децата им ще получават пълни детски надбавки. Да, това след го това, знаем. След това, всички деца, без изключение, ще получават на базата на това, че родителите им работят, ще получават данъчни облекчения, говоря семействата, което прави още 450 лева на дете. Трябва да ви прекъсна тук, защото наистина това е важна тема. Въвеждаме и семейно подоходното облагане, да, и детските надбавки за семействата с ниски доходи остават. Тоест, част от българските семейства, които работят, подчертавам, не тези гледа да купят бира, господин Каракачанов, ще получават отиваме повече. След малко в Пловдив с една друга тема, но много накратко ви моля да коментирате ситуацията, в която отново двама души починаха, чакайки да бъдат приети за лечение в Пловдив. Как се справя правителството с управлението на тази криза? Аз мога да ви кажа как се справя Министерството на отбраната. Не мога да говоря от името на министъра на здравеопазването, както и той не говори по темите с отбраната. Но все пак да се питам като вице-премьер. Аз мога да кажа какво правим ние. Първо, знаете, че военна болница плюс другите 5 военни болници в страната са, може би, първите и най-натоварените. Второ, миналата седмица издадох заповед, с която всички военнослужащи, които са прекарали заболяването COVID-19, се призовават доброволно да дарят плазма. Вече този процес върви. Започваме да зареждаме резервите с плазма. Трето, всички онези военнослужащи, които са преминали курсове за санитари и имат подобна грамотност, са командировани в военните болници. Вече има около 40 човека в военна болница София, в Пловдив, Варна, Сливен. Да се надяваме, че са повече наистина. Да. Еми, това мога да направя аз и го правя. Така че убеден съм, че моя колега министър на здравеопазването прави всички възможни и всичко го виждаме. Но има един друг момент. Вижте, дори в една Германия. Преди малко говорихте за водни. Ние ги сравнявахме до сега нещата. Така, и не вижте, в една Германия дори има хора, които продължават да смятат, че няма нужда от мерки, няма нужда от каквото и да било. А между другото, вижте как реагира германската държава с водни уръдия. Докато тук, да, едни... тук не се стига а вие ми задавате въпроса, ситуация. Защо едни агресори, нападатели на частна собственост, ние сме ги отблъскали с водни благодаря струи. Благодаря ви, господин Каракачанов. Слагаме многоточка на този разговор, защото наистина не можем да изчерпаме всички теми, а те са важни. За съжаление. Казахте даряването на кръвна плазма и това е много важно в тази ситуация, в която за съжаление има и доста хора, които се нуждаят от това. Не са само военнослужащи, да, има и граждани. Именно които за това и, сега ще Богу. Говорим, за това се прехвърляме и в Пловдив, там ще стане дума за даряването на кръвна плазма, но и за случая, който помолих сега вице-премиера да коментира с починалите двама души. Златин Бояджиев, включваме сега. Здравей! Здравейте от Пловдив. Намираме се в Центъра по трансфузионна хематология в града. Но да припомня скандалния случай от снощи. Както БНТ съобщи в своята централна емисия, двама души починаха след като бяха премествани от една клиника в друга от университетската болница Свети Георги в града. Те са били преместени от инфекциозна клиника
в друга клиника, която се намира на няколко километра от това място, където са били лекувани. Но самото преместване трябва доста дълго. Има кадри от клип, който беше изпратен и публикуван, където двамата, за съжаление, починали пациенти чакат на стълбите и в двора на лечебното заведение. В 9 часа днес се очаква ръководството на УМБАЛ Св. Георги да даде специална пресконференция за този скандален случай. Ще ви държим в течение, но сега да преминем към това, за което сме дошли тази сутрин тук. При нас е доктор Соня Джевизова, която е директор на центъра, и господин Александър Стайков. Те са тук, защото бизнесът в града успя да събере пари и да дари този апарат, който в момента е пред нас, за целите на извличането на плазма. Първо ще попитам доктор Джевизова да кажете с какво ви помага. Добро утро. Това е апарат, с който ние до момента не сме разполагали. Утвърдена е световна марка с възможности за извършване на плазмафереза и събиране на плазма от кандидат кръводарители, от донори. Хубавото на апарата е това, че е много финно устроен и може да извлича от един кандидат или донор по 2 единици 3 плазма. Това, разбира се, ще се извършва по лекарска преценка и в зависимост от наличните консумативи. Апаратът е широко спектърен. Той може да извлича и други кръвни съставки и може да работи с сектори, с сетове, с 1, 2 или 3 сака, което му дава голяма гъвкавост и възможности за подбор. Вие казахте сетове, сакове, които събират кръвта. Да питаме дарителите, за колко време успяхте да съберете сумата и какво се очаква още? Нека първо да обърна внимание, че Сдружение бизнеса за Пловдив за пореден път показва своята социална ангажираност. В момента, в който разбрахме, че в Пловдив липсва такава жизненно важна апаратура, много бързо взехме решение и се организирахме в посока набирането на средства, като искам да обърна внимание, че поръчахме техниката преди да сме събрали всички средства, за да не губим време. Тъй като, знаете, има технологично време на доставка, на инсталация, на обучение и така нататък, искахме този срок да бъде максимално съкратен. Добре, разбрахме, че сте платили сетовете, които трябва да се използват. Направихме договорка към една от машините да има като консуматив 40 сета, които в момента са налични. При доставката на машината на апаратурата бяха доставени и тези 40 сета. Доктор Джевизова, да кажете все пак за тази плазма, която се използва за лечение на COVID. Има ли пациенти? Пропуснах да кажа, че Сдружението с нестопанска цел бизнеса за Пловдив е поръчал още един апарат, който ще е чисто нов и ще дойде след нова година, така че ние ще бъдем подпомогнати още веднъж в нашата работа. Плазмата смятаме, че ще има широко поле за приложение, защото това е една хиперимунна плазма с високо съдържание на имуноглобулини от тип G, които имат възможност да проникват в тъка на боледуващия и по този начин да подпомагат лечебния процес. Смятаме, че с подбора на такива дарители ще можем да помогнем в лечението на страдащите от COVID-19 в Пловдивски регион. Разбрахме, че част от дарителите на плазма обаче нямат антитела. Да, това е една от особеностите. Още вчера при обучението на нашите служители се сблъскахме от 4 първоначални кандидати да бъдат включени. 2 се оказаха с ниски нива на имуноглобулини в кръвта, което е едно съвсем индивидуално състояние на организма и подбора ще бъде труден, както се вижда. Колкото разбрах, се очаква втори апарат. Кога ще дойде? Да, значи поръчката е за двата апарата, като първият пристигна вчера, вторият ще бъде може би началото на март месец следващата година. Като вносителя ни е уверил, че ще направи всичко възможно и по-рано да се случат нещата.
Като, ако позволите все пак да допълня, искам да благодаря освен на всички членове на Сдружение Бизнеса за Пловдив и на външни фирми, които не са членове, които пригърнаха каузата и се включиха в инициативата, което е поредното доказателство за най-висше обединяващ момент. Това е спасението на човешките животи. И последно да кажете как могат да се обръщат дарителите на плазма към вас. С колектива на Кръвния център Пловдив сме разработили специална брошура, която дава указание какво представлява самата процедура по даряване на плазма и изискванията към дарителите, на които трябва да отговарят. В тази брошура, която може да се намери на сайта на РЦТХ Пловдив, в мас-медиите и в мрежата, има подробна информация. Там има и телефон за въпроси, контакти и всякакви дискусии, които са възможни с нашите служители, които са компетентни по темата. Добре, благодаря на двамата събеседници. А сега нашия екип се насочва към УМБАЛ Свети Георги, където ще има пресконференция за скандалните случаи, които БНТ ви извести снощи за двама починали пациенти. Това е от нас за сега. Благодаря ти, Златин. Да, ще продължим да следим и тази тема в новините по света и у нас, защото тя е много важна. А сега с нещо друго, което за немалко хора разбира се и подкрепа, а за други ще донесе и радост. Как и защо майки на деца с увреждания се организираха да изработват коледни подаръци? И за фейсбук групата Купи подарък от майка на деца с увреждане ще говорим сега с Ина Маринова. Добро утро, госпожо Маринова. Добро утро. Разкажете ни за тази инициатива и за фейсбук групата, разбира се. Ами, то се роди съвсем спонтанно тази идея, защото ние, като майки на деца с увреждания, които нямаме възможност да работим, от години си стоим вкъщи и често пъти всяка от нас изработва нещо. Дали за благотворително събитие, базар или за някакъв дневен център. В общия случай всички сме се занимавали. И така спонтанно ми реших в наша си група да споделя идеята, че можем да изработваме и да продаваме сред нас си. Хем да си помагаме за семейния бюджет, хем да реализираме някаква идея, нали, пак с благотворителен елемент, защото помежду си да си помагаме също е важна помощ. Така че създадох една група за Купи подарък от майка на дете с увреждане и си мислех, че ще грабне съвсем лек интерес. Нали, предполагах, че 4-5 хиляди човека ще се съберем предимно такива като мен, но очудването ми беше огромно, когато беше страхотен отзвук и хората наистина прегърнаха идеята. Защо според вас има такъв успех и хората всъщност се интересуват и търсят именно такъв подарък? По-специален ли е той? Ами, смятам, че е по-специален, защото наистина такива като нас хората знаят, че ние няма как да работим. Ние в общия случай сме асистенти на децата си, но въпросът не е толкова в парите, колкото ние самите да се чувстваме полезни. И по тази причина всъщност цените при нас са почти символични. Идеята е ние да се съхраним като майка. Ще ми се хората да разберат, че фокусът тук не е към детето с увреждане. Нали, както обичаме винаги да, за жалост, нали, ги използваме като някакъв вид реклама. Не, искам да се съсредоточим тук към майката, защото има наистина майки, които не издържат, а един такъв труд я държи щастлива и полезна за себе си и за околните. И все пак, децата помагат ли в даден момент, когато могат? Това превръща ли се и в някаква семейна традиция в последно време? Да, по-скоро в вид терапия. Трябва да ви кажа, че дъщеря ми, когато аз плета, посяга с ръце, тя е с двигателно увреждане, посяга с ръце, дърпа ми преждите, нещо, което определено осигурява някакъв вид движение и за нея си е доста добра терапия. Мислите ли, че сега, особено по празниците, се пробужда доброто в хората повече, отколкото обикновено? Не, аз мисля, че хората са добри по принцип. Въпросът е как ще представиш идеята и когато на хората им хареса, тя им хареса целогодишно.
Аз ви питам, защото често казваме по Коледа стават чудеса. Разгледах вчера вашата Facebook група и много хора вече започват да се ориентират именно за това как по Коледа могат да помогнат или какво могат да си купят. Затова и ви попитах. Да, тогава, когато има празници, наистина, нали, всеки гледа хем да направи подарък, защото, нали, знаете, по Коледа се подаряват всякакви неща. На най-различни хора искаме да направим жест, така че предполагам, че тъй като хората са добри, предпочитат, когато купят подарък, да направят и нещо добро, а нашето смятам, че е добро. Как става контакта с човека, който, на когото сме му харесали нещо? Вие ли го осъществявате или си започва комуникация лично? Ами те ни търсят на лични съобщения и оттам контакта става почти приятелски, трябва да ви кажа, защото хората, нещо за което съм много благодарна, разбират, че ние гледаме и децата си и понякога доста бавно изпълняваме поръчки. Така че те са много разбрани, контактуват с нас по приятелски начин, така че всичко е наред. И накрая на нашия разговор, има ли нещо, което сега си пожелавате, ваше чудо или молитва, на което се надявате? Ами, то, моето дете вече е на 20 години, така че аз реално не си пожелавам нищо друго, освен да сме здрави. Не разчитам на чудеса, но разчитам на това хората да ни разбират, да ни дадат шанса да се чувстваме и ние част от обществото, нещо, което в момента се случва. И за мен това е чудо, наистина. Благодаря ви. Както казах, аз самата разгледах тази Facebook страница, така че, уважаеми зрители, може и вие да го направите. Купи подарък от майка на дете с увреждане. Много интересни неща може да видите там и наистина един различен подарък да направите за себе си или за свой близък човек. Разбрахте, това помага на тях не само финансово, но и все пак да си споделят талантите и да направят нещо и за себе си като хора, които и без това им е трудно в ежедневието. Толкова по тази тема. Сега ще отидем в Варна, защото там нещото, което продължава да бъде проблем, нещо, което се случва, разбира се, и в други градове на нашата страна, за съжаление, в ситуацията на пандемия. В Общинското ДКЦ Света Екатерина във Варна не може да бъде разкрит COVID-кабинет за преглед на пациенти с симптоми на коронавирус, оказва се. Причината е, че COVID-зоната не отговаря на административните изисквания, които бяха споделени и определени с анекс между Националната здравноосигурителна каса и Българския лекарски съюз. Петър Дойкински е в поликлиниката и ще ни разкаже повече за този проблем. Добро утро! В ДКЦ 5 Света Екатерина е отделен кабинет за разкриването на COVID-зона. Както можете да видите, работното време ще бъде от вторник и четвъртък от 14 до 18 часа. Преди минути беше монтиран и звънец, на който пациентите ще могат да подават сигнал на дежурните лекари в кабинета. Както можете да видите, обособен е и отделен вход, врата, който преди два дни е бил монтиран. Тук коридорите са преградени, за да не се смесват потоците от хора. Сформиран е и екип от външен лекар и фелчер, които ще извършват прегледите на пациентите с симптоми на коронавирусната инфекция. Кабинетът трябваше да отвори врати днес, но това няма да стане заради административни пречки. Какви са те, ще научим от управителят на ДКЦ Света Екатерина, доктор Галинка Павлова. Добро утро! Добро утро! Преди да кажа какви са пречките и трудностите, за да заработим още по-ефективно, защото лекарите в специализираната извънболнична помощ не са спряли да работят, въпреки упреците от някои личности или институции, които така и не разбраха естеството на нашата работа, бих искала да кажа, че това, което направихме в краткото време, виждате, с възможности за туалетна, за да не се смесват потоците, този кабинет, който има, забележете, много нужното вече, в днешно време, кислородна бутилка, УВЦ лампа сме купили, която да работи в присъствието на екипа, съответно и на пациентите, пулсоксиметър, термометър за измерване, всичко необходимо, включително, искам да обърна внимание, Още едно помещение сме обособили, в което има кушетка и съответно, заповядайте,
Ако се случи пациент, на който трябва да включим система и да изчака всъщност да дойде спешна помощ, това ще може да се случи тук, под контрола на лекаря и съответно на сестрата от кабинета. Но в същото време няма да спрем и приема на пациенти, други, които са с оплакванията. Всичко това е направено с, забележете, оскъдните средства на лечебното заведение, ако щете за сметка на възнагражденията на тези хора, които работят тук, с толкова желание да можем наистина да бъдем още по-ефективни, да сепарираме, да контролираме потоците и в един момент, за съжаление, това няма да се случи. Защо няма да се случи? Защото тези, които управляват системата и управляват бюрократично, администрирането им е силно дефицитно. Те не познават нещата. София не е България. Ние тук нямаме по два рентгена. Няма как да отделиме ние лекарите, които да работят изцяло в този кабинет и да спрем приема оттатък да бъдат направени снимки при необходимост в рентгенологичния кабинет. Тоест да затворим. Имаме един рентген. В София има по два рентгена. И забележете, предстои да се подпише анекс между Лекарския съюз и Здравната каса. В този анекс е сложено едно изискване в точка 8б. Екипа, който ще бъде в този кабинет, да работи 8 часа всеки ден и да бъдат специалисти. Нали си давате сметка, че няма как това да се случи? Всички колеги от Варна, едни могат да работят в събота, други могат да работят по друго време. Ние сме решили вторник и четвъртък спираме пациентопотока към другите кабинети, за да може да се ползва и рентген. Затова сме отделили тези два дена. Дали сме толкова пари, убедили сме толкова трудно хората и ако не отпадне това изискване за 8 часа, всеки ден, този кабинет няма да работи. И аз много... Благодаря ви за разговора, надяваме се да отпадне това изискване. Аз се надявам, но наистина искам да кажа, че отговорни, ако не заработим, ще бъдат персонално председателя на Надзорния съвет на Здравната каса и председателя на Българския лекарски съюз. Те ще ни попречат да бъдем още по-полезни за хората, които имат нужда от нас. Благодаря ви за разговора. Към момента в общинските поликлиники във Варна са разкрити два COVID кабинета. През делничните дни хората могат да се преглеждат в ДКЦ Чайка, а през почивните в ДКЦ Света Клементина. Благодаря ти, Петър. Завършваме предаването с нещо извън злободневните теми. Босненската група Добиов за колектив гостува в новия брой на подкаста на БНТ «Американската мечта». Неговите автори Биляна Бонева и Милена Данасов разговаряха с един от основателите на бандата – Брано Якубович. Момчетата от Добиоза никога не са бягали от големите проблеми в страната си и по света. За музиката като спасение по време на война и по време на пандемия ще стане дума в следващия откъс от интервюто. Тревогата от сегашната ситуация ли е най-големият проблем на обществата по света? Как мислите? Аз бях тинейджер, когато войната в Босна избухна. Бях в Сараево. Сараево беше под обсада в продължение на 4 години. Не можехме да отидем дори до центъра на града. Така че при сегашната криза, породена от пандемията от COVID, ние хората от Сараево сме по-скоро тренирани и сме свикнали да се справяме с подобни проблеми. Разполагаме с опит, защото вече сме се сблъсквали с нещо много по-лошо. И сега, когато хората се оплакват, че има блокада, на мен не ми звучи толкова ужасно. Ние имаме електричество, вода, храна и до някъде имаме сигурност. Ето защо това не е чак такъв проблем за нас в сравнение с ситуацията, в която бяхме преди 25 години. По време на обсадата на Сараево, единственото нещо, което запазваше разсъдъка ми и ме държеше нормален, тъй като нямаше възможност за физическо бягство, единственото бягство беше да си представиш, да си въобразиш, че си избягал. И музиката беше най-лесният и бърз начин за това, тъй като тя е много директен вид изкуство. Просто хващаш китарата и вече си някой друг. За всичко друго имаш нужда от доста неща. Например, от бои и статив, от камера или нещо подобно. За музиката ти трябва един музикален инструмент и ти се понасяш някъде другаде. И това спаси доста умове, доста хора по онова време.
Мисля, че почти всички хора в Сараево свираха на китара тогава или пък имаха групи, въпреки че в града нямаше дори електричество. Всички свираха. И сигурно тогава е имало най-много музикални изпълнения в цялата история на Сараево. Не ставаше дума за това да бъдеш известен или да спечелиш нещо. Ставаше въпрос за това да спасиш самия себе си. Сега обаче имаме общ враг – COVID. Какво е основното послание на вашето карантинно онлайн шоу, породено от пандемията? На практика, първото ни карантинно шоу се появи само седмица след налагането на ограничителните мерки. И аз мисля, че тогава това шоу помогна на нас и на много хора, които го следяха и гледаха. Преди 8 месеца тези хора бяха невероятно много. Те се оказаха милиони в социалните медии. Наистина беше невероятно за нас. Ние направихме шоуто за забавление, за нашите близки и приятели, за хората, които се интересуваха от групата ни. Идеята беше да стане весело, да донесем усмивки поне веднъж седмично, защото в новините се повтаряше едно и също – колко хора са се заразили и колко хора са починали. Ние се опитахме да подходим по различен начин, от различен ъгъл. Искахме да осигурим различно преживяване за хората, затворени в домовете си. И не знам, но си мисля, че това помогна много и на нас самите. Аз се надявах до края на лятото вируса да изчезне. Разбирам, че това са глупави надежди, но аз все пак се надявах. Ето защо ние спряхме да правим карантинното шоу някъде към средата на май. Надявахме се, че вирусът си е отишъл. Но сега се наложи да сменим подхода си, за съжаление. Сега започнахме втори сезон на шоуто. Силно се надявам да няма нужда от трети сезон. Така с музика и добро настроение завършваме днешното предаване и го прехвърляме обаче това настроение. Нататък в предаването 100% будни. Стефан, здравей! Здравей, здравей, Хриси, много ми беше интересно. Не мога просто да не споделя нещо за така добиоза колектив. Босанската сцена въобще не е случайна. Дала е страхотно легендарни групи в бивша Югославия. Почваме от Бяло Дугме, минаваме през Индекси, Дивля Ябуке, въобще Здравко Чолич. Колко много неща, но край за това босанската сцена сега не ни е важна. Как ще се отрази коронавирусът на покупките за предстоящия черен петък и можем ли да избегнем неразумни покупки? С това ще си говорим с финансовия консултант Стойне Василев. Ще отговорим на въпроса, що е то социално отговорни компании и как се създава различно лице на българския бизнес. В новата ни рубрика хаштаг отговорни ще говорим с Марина Стефанова, а в другата ни рубрика дом по мярка влизаме в една момичешка детска стая и ще си говорим, разбира се, и за нещо страшно любимо — храна за здрав микробиом. Ще приготвяме ферментирали зеленчуци, кимчи с нутрициониста Весела Ламберт. И така не да просто да се присъединиш, да закрием това предаване, защото ще правим мода по време на COVID. Предложение за официални рокли от дизайнера Радостина Илия. Няма как да устоя на това предложение. Така, останете се с 100% будни, но преди това е с Юлия Наева и новините в 9. До утре, точно в 6.